Той започва да ме души, аз започвам да припадам, усещам, че се свличам. Обаче изведнъж нещо става, аз може би съм припаднала, нещо съм загубила съзнание и в един момент си спомням как един глас ми казва: Мария, ти много тъпо умря. Попоне. В смисъл, хвърляш малко сол, нали? Малко хвърляш сол, Боже, не дай си Боже, нали, така да не става. На мен цялата ми кариера всъщност е изградена на провалите ми, а не на много готините неща, които са се случили. С тия сме се срамували от това, какво изпитваме и как наистина се чувстваме, защото трябва веднага да си много щастлив и весел. И веднага да намериш един заместник. Ама живота не е заместник. Живота не може да... Това не е този молив, дето след малко ще го вземеш, ще го смена с друг. Това е един цял човек, където е бил в живота ми. Това ще е дълъг подкаст, усещаш ли? Нека, нямаме други ангажименти. Ако искаш да го спреш в някакъв момент, просто стани и си тръгни и остави тук да си умра на ваховото осветление. Не знаех какво правя. Бях много объркана. Казвах си, била си модел. Суетата отвътре, разбира се, егото ти казва, ти си била модел, си била на такива подиуми, такива неща си правила. Какво правиш тук с тези хора? Такова едно трескаво притеснение, как ще съм облечена. А сега си казвам, не, въпросът как ще си облечена. Върху какво си сложил тия дрехи? Върху какво си ги сложил? Какво има вътре? Успявай да се сложиш в обувките на някой. Ако не можеш, не критикуваш, не говориш, не казваш той. Преди съм го правила. Научих се с времето. Когато почнаха да ме хейтат някакви хора, примерно, или което е много рядко срещам, за да имаме време да си оправим отношенията, за да имаме време да се извиним на някакви хора в този живот и да имаме време да се забавляваме, но и да стигнем до себе си в крайна сметка. Ние нямаме 2000 години на разположение. Да, ние спадам в много тъпи ситуации, от които без срам, притеснявам се, тъпо ми е, гадно ми е, искам да се скрия някъде. Как ще тичам като една млада сърна около вас. Тук в студиото вие ще казвате папа. А това още ли си в пионерската униформа? Аз съм с нея през цялото време. С една връзка така и съм сърна. Аз съм сърна пионер. Това не знам как се казва това. По средата какво е? Шизофрения. Но ти благодаря. Довиждане. Довиждане, всичко е наред. Чукам ви отново след рекламите по BTV. Добре дошли в поредния епизод на подкаста ни Mindset Power Talk. Това сигурно е поредния подкаст в пространството. Имам чувството, че всеки вече прави подкаст, но пък се чувствам длъжна да ви кажа защо ние го правим и какво искаме да постигнем с цялото това упражнение. Аз съм психолог, занимавам се 20 години с развитие на хора и организации, които имат готовност за това. И подкастът е просто една платформа, на която искам да приложим това, което съм виждала в моята практика, и именно, че понякога, чувайки нещо, човек отключва в себе си потребността да направи нещо ново, да се развива, да промени нещо в рутината си и да порасне, да направи някаква крачка в развитието си. Затова се срещаме с хора тук, които по някакъв начин препознаваме като развиващи се хора, за да си говорим с тях и в ефир да изследваме какво е по-различно в техния начин на мислене, какво ги е направило това, което са, и с това да сме ви полезни. На този етап, понеже са ми задавали такива въпроси, не печелям от този подкаст. Това е, аз лично го финансирам, защото влиза в графата ми, че човек понякога, в един момент от живота си има потребността да дава, не само да взима. Така че приемете го като подарък за вас и ако можете, записвайте си, не само слушайте, бъдете активни и отговорни към собственото си развитие. Ако решите да ни подкрепите, можете да се абонирате за подкаста и също така да ни подкрепите по начини, които са описани под нашето излъчване в YouTube. Това е краткия анонс. Бързам да го приключа обикновено, защото по-интересната част е разговор с госта, който сме поканили тук, и в момента ще си говорим с Мария Силвестър. Много така имам добро предчувствие за този разговор, въпреки че не сме си говорили много, но ми изглежда много отворена към това да споделя и да анализира и да прави някаква рефлексия на преживяното, пък точно от това имаме нужда.
Така че добре дошла, Мария. Здравей, много се радвам да съм тук. Всъщност, ние даже не се познаваме толкова добре с теб. Да. Ти просто ми звънна за едно съвсем друго нещо. Да. И ако си спомняш разговор, който протече в едно кафе, който тръгна от дай да уточним какво точно ще правим там, чисто професионално. Да. Изведнъж прерасна в не можем да се разделим, много си говорихме. Не ми се случва много често това по принцип, защото не че аз не говоря много. Последки избирам вече с кого и какво си говоря. И когато намеря някой, с който ми тече много плавно мисълта и защо енергията, и когато разбера, че мога освен да давам и да получавам и да става една такава трансформация в говоренето и в общуването, ми е много приятно. И затова, когато ме покани тук, не се замислих и казах, че с удоволствие искам да дойда, въпреки че изобщо не знам за какво ще си говорим. А това ми е най-любимото нещо, защото аз пък така кариера направих. Аз изобщо не знаех за какво ще говоря на хората и почнах да им говоря едни неща по улиците и те почнаха да ми отговарят едни неща и така доста дълго време. И всъщност тази формула, която при мен работи, в която този обмен, в който си на 100% отворен към някой и той или хваща, или не хваща това, което се случва. Този, който не хваща, казваше едно време, заради видеята говоря, казваше, тя е луда тая, как така, много симпатично момиче, пък голяма откачалка. Тези, които разбираха, че това е образ, той много трудно се прави, защото хем си в нормална среда на улицата, хем си говориш с хората, хем не е преднамерено и предначертано. Хващаш момента, говориш си с някой, влизаш в неговия филм, това те разширява теб отвътре по много особен начин, по много интересен начин и започва да те приучва към една дисциплина да го наблюдаваш това нещо и да се отделяш от него в същото време, защото ти хем си ти, този, който го прави, хем е онзи, който го прави. Другия, който върши нещата, в чието обувки влизаш и третия, който е пред теб, с който си говориш. Така че това общуване за мен е много важно и отдавна съм го наглеждала какво иска да ми каже, тъй като обмена на енергия, обмена на информация между хората е много важен, просто зависи как точно на кого ще попаднеш и да се научиш във времето, че не всеки заслужава това и не винаги ще си разбран и не всеки ще те харесва и изобщо не е страшно, ако някой ти каже тая луда ненормално, погледни какви глупости прави или пък прекалено много да те хвали, да каже жестоко е и двете неща са опасни, много е хубаво да си по средата и да го наблюдаваш. Подкастът не свършва до тук. Мисля, че всичко хубаво беше много приятно. В едно изречение успя да кажеш доста неща, които всъщност за мен са много важни и то, понеже докато водя този подкаст, непрекъснато мисля как да сме полезни за хората. Ако това чуят, което им каза, да наблюдаваш енергията как тече, да слушаш човека, да си даваш сметка, че не можеш винаги да си харесван и си достатъчно сензитивен към тази информация, мисля, че това е голяма крачка напред в развитието. Не знам дали идва с годините, с опита, с мъдростта. С годините и с шамарите, които си получавал по един или друг начин. Когато си говорихме за това какво ще правим в нашия общ проект в последствие, мога така да го нарека, защото не знам как да го нарека. Имаме една работа, която трябва да свършим. Ще пренасяме тухли. Но в крайна сметка това, което те привлече, изречението, което казах, което дойде много отвътре, беше много спонтанно, беше, че аз най-много съм се учила от провалите си, от грешките си, от моментите, в които съм се чувствала най-зле. И най-пренебрегната, и най-неоценена, и най-самата себе си слагаща някъде, където не е добро място. И всъщност това, което ме привлече, е, че след това продължи това изречение с конкретни примери, защото всеки може да го каже и да каже, учете се от грешките, това е супер. Това са пълни глупости. Първо искам преди да кажа примерите, защото те са много важни. Само искам да кажа, че никой не трябва да се припознава в нито една теория, в нито една практика, в нито един чужд опит на 100%. Това е важно да го кажа преди да кажа моята си опитност, защото е важно да носим отговорност за това, че ако кажа провалите си, някой реши, че всъщност каквито и провали да прави в живота си, накрая има хепи енд и светлина в тунела. Не е така. Тоест, трябва да сме много внимателни, като ги казваме тези неща. И когато аз съм започвала да правя това, което правя, аз не знаех точно какво правя. Аз не можех да се определя. Не знаех аз сега актриса ли съм, нещо телевизионно ли съм, някой, който лут ли е, какъв е този човек, да ходи по улиците си говори, тези неща съм правила безобразни неща. Скоро може да ги видите в сайта ми, съвсем скоро го пускам, така че всичко ще бъде събрано вътре в архив. Тези, които не знаят да разберат за какво говоря, защото не може да се определи. И понеже не може да се определи, аз не можех да се определи, си мислех, че това е моята слабост, да се оказа моята сила. Защото ако аз се бях определила какво съм тогава, може би щях да затворя всички видове вратички и възможности да се наблюдавам и да се търся и в други посоки.
А за мен най-страшното нещо е да няма движение и да седиш в едно нещо, да си не поклатим в него. Колкото и да си добър, това е антиеволюционно. Аз не харесвам застоя. Така че, когато започнах, всъщност аз не можех да се определя. Неможенето да се определиш от една страна е много хубаво, защото ти така не си слагаш рамки и по никакъв начин не се затваряш. Но пък от друга страна е много притеснително, когато започваш, защото ти не знаеш какво си. Не можеш да се сравниш с нищо. Още повече, когато съм започвала, нямаше социални медии. Не можеше да става толкова бързо от това, да се сравниш с някой или да видиш, някой прави това някъде там. Изобщо нямаше такъв филм. Нямаше нищо. Доста различно беше, да. Не можеше да се сравниш, така че ти не знаеш какво си точно. Което е и плюс и минус. Защо го казвам? Защото когато не можеш да се определиш или когато все още се търсиш, ти си много отворен към това какво идва към теб. Има много хора, които ти казват какъв е техния опит. Едни 80% от това нещо трябва да стига до теб, но 20% задължително съмнение. Защото смятам, здравословно, съмнение за това. Окей, при него е работило така, само че аз съм едно съчетание от всичките ми проби грешки, от всичките ми травми детски, от всичките ми опитности, от всичките ми проблеми в личните ми отношения, от всичките ми плюсове и минуси там, от всичко, което аз съм преживяла, то по един особен начин някак си се събира и става някакво лего, което специфично в моя случай работи по този начин. И съответно нещата, които на мен ми помагат, са тези. Да, аз мога да споделя опитност и мога да кажа какво е важно за мен и как съм го преодоляла, но не означава, че за всеки ще бъде така. Тази препратка ми се струва изключително важна и от гледна точка на това, че в момента е много модерна тази тема за личностно развитие и хората вярват наистина на кой или не. А тук има и злоупотреби. Именно, с това казвам, че не може да следваш на 100%. Мислене. Критичното мислене за мен е много важно. Това да се съмнявам, да си мнителен, не в крайностите, разбира се, да си в крайност на това усещане, но това да си мнителен и да подлагаш всичко на проверка и на съмнение, всъщност понякога ме е спасявало, даже много често ме е спасявало. Да, съм откривала по-особен начин и по-различен начин за това да се определя и да намеря какво работи за мен. Много често тези начини са били неразбираеми за хората. Сега ще преведа и примери, за да стане ясно. Да, най-добре. В началото на кариерата ми, когато започвах, имах много хора около мен. Бившият ми съпруг, който ме подкрепяше, ми казваше, това е страхотно, всъщност това е много, много странно нещо, никой не го прави. Това е много автентичен почерк. Моля ти, справи го, това е готино. Това е ходенето по улицата. Това са кратките ми видеоформи, видеоматериали, в които аз излизах и интервюирах всякакви хора, но не нормалните. Ще слагам кавички през цялото време, за да сме точни. Видео е подкаста, така че се вижда. Да, не нормалните, а ненормалните, както биват определени много често. Колегите ми, журналисти, репортери, обикновено избягват тези хора, които аз съм интервюирала. Това са така наречените невидимите, аз така си ги наричам, защото те не ги предпочитат. Обществото ни не ги предпочита също. Не ги виждаме, защото не ни е приятно да ги виждаме и си казваме, поне, в смисъл, хвърляш малко сол, нали, малко хвърляш сол, Боже, не дай си Боже, нали, така да не става. Накрая аз разбрах всъщност, защото те много ме привличаха. Той има една много особена история, заради която това се случва, разбира се. Как се отключи това нещо. Това ще е дълъг подкаст, усещаш ли? Нека, нямаме други ангажименти. Ако искаш да го спреш в някакъв момент, просто стани и си тръгни и ме остави тук да си умра на паховото осветление. Ако ти писне, аз съм тук, утре ще се видим пак. Представя се наплаща това осветление. Да. Ще очертая няколко неща, които са много важни. За да стигнем до същината, трябва да стигнем откъде съм тръгнала и как съм била нашамаровствана аз самата от обстоятелства, от хора и от това да си кажеш, това е пълна глупост, което го правя. Как може да правя такова нещо? Аз съм била модел и сега изведнъж излизам по улицата и си говоря с някакви хора, някакви безобразни разговори, които аз не знам защо го правя това нещо. Как така? Какво ме кара отвътре? Аз толкова лесно да си говоря с тях. Първо почна да го правиш и после си зададе всички тия въпроси или действието изпреварва? В началото беше това е много, само малко хард история ще ти разкажа. Аз съм може би на 21-2 и съм в Спартакус, един микс клуб, който единствения тогава най-готиния, който съществува. Вече няма такива клубове, съжалявам, че трябва да го кажа. Една приятелка вика, това е носталгия и са пълни глупости. Как не е носталгия? Това е култура, която липсва в момента и няма такъв клуб. Съжалявам за отклонението. Но все пак трябва да го кажа. Няма същия клуб. Добре, същия няма. Да, нататък. Така, и прибирам се аз от това парти. Заварила съм тогавашното ми гадже как се целува с една друга. Много ми е тъпо. Аз ще говоря за провалите, защото те са много
много важно Аз всъщност. искам да чуя. И за неща, от които те е срам по принцип, които си преодолял. От това те е срам. Заварваш го, той се целува с една, ти си тръгваш бесен, слагаш си слушалките и върва аз по Патриарха и се прибирам към Горголят. Не случайно казвам къде е това. Там няма хора в момента. Сигурно е 3-4 сутринта. Да. Прибирам се аз стигам до моята кооперация. През цялото време имам усещането, от тогава не нося слушалки, че някой ме следи, ама няма никой зад мен. Да. И в един момент обаче точно в моята кооперация аз се обръщам така и поглеждам и виждам, преди да завия там за моята врата, виждам така на едно хубаво осветление, една лампа улична, един човек, който стои и спира. И аз си спомням, че си казах, глупости си на мен, такова нещо не може да ми се случи, абсурд. И си продължавам, за да отида и да си мушна ключа в бравата, ето така, за да вляза, в хода е това. И изведнъж разбирам, аз съм със слушалки през цялото време и не чувам стъпки, не чувам никой, т.е. изведнъж усещам присъствие, обръщам се, виждам едни зелени очи, само това помня. И един човек, който ме напада, влизам аз в хода заедно с него, ето така, и не случайно разказвам сега това нещо. Той започва да ме души, аз започвам да припадам, усещам, че се свличам, обаче изведнъж нещо става, аз може би съм припаднала, нещо съм загубила съзнание и в един момент си спомням как един глас ми казва, Мария, ти много тъпо умря. Наистина. И сега не знам това нарцистичната ми природа ли е, егото ли ми е, това дето не се съгласявам пък с някакви такива глупости ли е, не знам как се нарича това нещо, но изведнъж аз казвам, ужас! Или сладата ми, утре ще ме намерят тук много тъпо умряла, може да умра по-така. Някак си сега тук разкакерче на някакви стълби, много тъпо. Няма да е сега. И изведнъж нещо става, аз превключвам, събуждам се от това състояние, или не знам как се казва, ставам. Да. Поглеждам го и си казвам, имам точно 3 секунди да обърнем ролите, аз трябва да бъда той трябва да стане мен. И не знам какво се случва и просто казвам, изправям се, зверска сила, не знам откъде, бутам го, той се удря в отсрещната стена и аз с някакъв зловещ глас му казвам, ти имаш цигари или нямаш, бе? Наистина. И той ми казва, става това превключване, той казва с моя глас, преди малко аз бях в тази роля, аз съм с метален глас, няма тук да избивам микрофоните, колко силно го казах, но той казва, изнъж ме поглежда много странно и казва, имам само едикви си, нали, да не правим реклама, имам само едикви си цигари. И аз му казвам, като лошата господарка, казвам, давай една цигара, отиди да палиш лампата и сяди тук да ми разкажеш всичко. И той отиде да пали лампата. Филм, нали? Това не е филм, това е истината. Не случайно го разказвам. Не за да се правя неинтересна, просто е истинска ситуация, в която си на ръба, ти просто си умираш. Ако аз не бях реагирала така, ако не ми се беше случило това превключване вътрешно, което е важно за това, което ще разкажа в последствие, аз нямаше да съм жива. Живея втори живот в момента. И той отиде, запали лампата, седнахме да си пушим едни цигари и аз започнах да го разпитвам за живота му. Той ми разказа как живее, какви са тия тъмните дни, как ги нарича и така нататък. Няма да се спирам сега на неговата история. Въпросът е как преодолях това нещо и държах до последно, може би 1 час сме си говорили с него, след което почна да се съмва навън. Той стана и каза, аз да те оставям освен и аз казвам, няма никакъв проблем, ако искаш си стой. Няма никакъв проблем, искам той да си тръгне. Той си тръгва, затваря вратата и аз тогава вече се срутих. Психически се срутих. Да. И имах 1 седмица, в която не можех да изляза навън. Развих някаква фобия, страх, притеснение от това да излизам и да виждам хората, защото бяха заплаха за мен. И точно там се случи това превключване, в което миговете, в които след това приятели идваха да ме изкарват навън, за да все пак да излизам. Аз не мога да стоя 1 седмица в този апартамент. Започна това, което всъщност аз не можех да си обясна. Да имаш интерес към започнах да, седейки си на каквато и да е място, няма значение къде са, може няма никакви хора. Има единствен човек, който аз го виждам от другия край на площада, който идва към мене, конкретно гледайки ме. Аз нищо не правя, аз просто си стоя ето така. И той идва при мен и започва да ми говори как сме от една и съща планета, от един и същи космос. Дошли сме тук за една и съща задача, имаме мисия. И аз първият така си казах, много интересно, страхотно, но това започна да става много интензивно в рамките на много кратко време. Например, всеки път, в който излизах, имаше по 2 или 3 случая такива, които конкретно при мен идвах. Аз нищо не правя. И там започнато това, мое, не знам как се нарича това нещо. Любопитство, да го кажем. Ма то не беше дори любопитство, аз почнах да го забелязвам, че се случва тенденциозно, умишлено, подредено от някакво нещо, не знам от какво. Просто тези хора ме намираха и започнаха да си ме търсят и да си ми обясняват някакви много важни неща. Аз си казах естествено, че поудявам много ясно.
Но пък всичко друго беше окей, просто те идваха към мен. И така, по стечение на обстоятелствата, изведнъж дойде предложението за това, че аз трябва да работя в телевизията и да правя едни кратки видеа, което беше много случайно и много замествах някой. Изобщо не трябваше да се случва, но се случи. Аз никога не съм знаела, че ще правя такова нещо. До този момент аз съм много срамежлива, много притеснителна, изобщо не говоря с хората, страхотен интроверт. Абсолютно не мога да си кажа заглавието, не можем да си говорим така. Бе много притеснително, човече, тогава. Дори като модел. Дори като модел, защото там си модел, там не говориш, там имаш една стена, която просто изразяваш се, но този друг вид изразно средство не е същото. Това с говоренето беше много голям проблем. И от тук се отключи изведнъж този интерес към тези хора, които по-скоро техния интерес към мен и това те да стигат до мен, аз да ги виждам и да ги отразявам. И така започна тази рубрика и започнах да правя кратките видеа, в които истината е, че аз просто излизах с камерата и с оператора и заставах някъде и те казваха сега какво правим, аз казвах сега чакаме. Някой ще се обади. Не, аз дори не мърдах, той просто идваше, аз само го фиксирах и той идваше този човек. И така започнаха тези видеа. И тогава аз съм се чувствала последния начин. Не знаех какво правя. Бях много объркана. Казвах си, била си модел. Суетата отвътре, разбира се, егото ти казва, ти си била модел, си била на такива подиуми, такива неща си правила. Какво правиш тук с тези хора? Защото аз се поставях в ненормални ситуации. Аз влизах директно в техния език. Аз никога не съм се подигравала на тези хора. Аз просто си говорих на техния език. И ние правихме видеа. Аз ужасно много се забавлявах с това. В един момент стана притеснително, защото повече се забавлявах с това, отколкото с разговорите с други хора, които са така наречените нормални хора, приятелите ми, които в един момент... Да, трябва да призная, че това ми беше доста по-забавно и намирах много повече смисъл в тези разговори, защото там не очакваш нищо. Ти не знаеш какво ще последва и винаги това, което идва към теб е много неочаквано. Ти не си подготвен за това и това отвътре много ми харесваше, защото създаваше ми интерес към съществуванието, защото до този момент нещата бяха предвидими. В един момент тези хора ми донесоха друга възможност, в която нещата стават непредвидими и ти не знаеш какво да очакваш. Тогава всичките ти сетива са много сериозно отворени. Най-вероятно ти знаеш какво е усещането, защото когато говориш с хора, които имат друго впечатление за света, нека така да го наречем, ти не знаеш какво ще ти каже, ти не знаеш какъв е проблема на един човек преди той да ти го каже и знаеш много добре за това как сетивата ти се отварят, за да можеш с всички видове от тях да попиеш информация. Как се държи този човек, къде му е, как му стои тялото, как те гледа ли те, не те ли гледа. Всичкото това има много важна информация, е много важно за комуникирането. И те ми даваха другото. И не случайно казвам това нещо, защото в началото се чувствах много зле и си казвах, аз съм луда. Какви си тия работи, бе? Защо го правя това нещо? Не мога ли да съм една нормална водеща, която седи в едно студио, така да ми е приятно, да има хора около мен, аз си говоря някакви неща. Какво е това ходене по студове и по дъждове, във всякакви атмосферни условия да си говориш с тези хора? Защо? Аз тогава не си отговарях на въпроса. Защо? Не можех да си отговоря. Това се продуцираше от някакъв. Да, това беше първоначално беше в TV7, Тройка по никое време. Това са радиоводещите Тройка на разсъмване, които водеха предаването. Аз тогава имах рубрика там. Тя се казваше Мери репортери. Да, т.е. имало някой, който също е намирал смисъл в тези твои интервюта. Да, но както казвам, да, имаше проблем обаче, защото управата тогава на тази телевизия казаха, тя се подиграва с тези хора, какви сте интервю... Смисъл, винаги е имало един проблем, който преди в началото, т.е. когато започваме каквото и да е, колкото и да е странно, когато не можеш да го определиш какво е, когато отвътре обаче ти идва и усещането ти ето тук в тялото, че това е правилно и ти трябва да го правиш, защото нещо паралелно заедно с теб върви като информация и ти казва, това е нещото, което ще заведе някъде, където ти е интересно, колкото ти е по-непознато, колкото повече те е страх от него, колкото повече те слага на ръба и в една притеснителна ситуация да не знаеш кой как ще го отрази това нещо, толкова по-правилно за теб е то. Да, докато те слушам, си давам сметка колко хората натискат тези усещания. Просто си станала сензитивна и знаеш кога ти е тук в стомаха и те води. Защото през цялото време, нали, разбираш, че през цялото време има хора, които ти казват тогава все още, то не се беше утвърдило. Те просто го гледаха като нещо странно, което още не можеха да разберат какво е. Има хора, които ти казват защо тя се подиграва на тези хора. Спрете тази рубрика, това е стига подигравки, направете нещо готино. През цялото време ти се бориш с това какво ти казват тези хора и с това какво отвътре усещането ти знаеш, че си прав. Просто е много просто
и много неопределимо, но едно усещане е тук, в тялото ти, в което знаеш, че ти си прав, колкото и да е абсурдно, ти си прав и това е хубаво. Може още никой да не може да го определи като стойност, но ти отвътре знаеш, ти пръв знаеш, че това е такова. И тук има този момент, в който или ще се подадеш на обществения натиск и ще кажеш, да бе, това са страшни глупости, или ме уволняват, примерно, или казват, това са страшни глупости, я прави някакви по-такива неща, или просто продължаваш. И когато продължиш там, където най-много те е страх, там, където ти е най-неясно и там, където още няма ясни правила, защото това нямаше ясни правила. Аз ги създавах за себе си, ръководейки този образ. Там, където ти е най-неясно, е най-голямата истина за теб самия. Това важи и за работата ти, важи и за това да вървиш в определена посока, следвайки съветите на някого, или независимо, или решенията ти в личния ти живот. Каквото и да сложиш на масата, когато имаш това усещане тук отвътре и когато имаш ясната представа, че колкото по-неустановено е и никой не е минал през него, толкова по-твое е, в крайна сметка ти ще си изведеш твоя извод за себе си. Това е страшно, това не е лесно. По принцип е лесно да си припознаеш и да привикаш една друга теория, която някой наистина го харесваш и казваш, то човек много ми харесва, тази жена е жестока, тя е минала през това и това, да, аз се определям като не, ето аз съм такава и такава и такава, но това е нейната опитност. Тя може да ти даде някакви точки, по които ти да следваш за елементарни неща, за това какво да правиш, защото това е и дисциплина, да. Има го, ставаш сутрин и избираш да си здравословен за себе си, да правиш определени неща, които са свързани с твоята рутина, които ти дават тази издръжливост, защото тялото ти е важно, то ти е известно средство. Аз, ако не съм в кондиция с тялото си, аз не мога да да оперирам със себе си. Да, но това да чуеш някой, да вземеш тези съвети, пак е въпрос на вътрешно усещане, кое точно да си припознаеш от нещата, които чуваш. И че не всичко, което чуеш там ще е окей за тебе. То не е задължително всъщност. Затова казвам, че това критично мислене е много важно, защото независимо кой човек отсреща и какво ти казва, има все пак, винаги обаче има. Винаги има поне едно нещо, което можеш да вземеш. Дори то да е, няма да правя така, защото не ми харесва. Това пак е нещо, което взимаш. То пак е от неговата опитност. Но от друга страна, да, чувам някой, много ми харесва, но пак вече се научих с времето наистина. Цялото усещане ми минава от тук. И ако аз седях ония път с теб в това кафе и си казах, много ми е приятно и го усещам ето тук, затова причината да не те питам ние за какво ще си говорим дори днес е точно тази, защото аз вече имам доверие. Аз пък знаеш ли какво помня от този разговор, че ми каза проекта, който ще случим, все пак е свързан с нещо, което не си правила много често и ти ми каза, усетих, че ме притеснява, затова искам да го направя. Много е моето това, да. Много ми харесва. Защото аз нямам самочувствието, въпреки всичко, мога да говоря много за това, за моя опит, осъзнавайки отговорността, която носиш, като казваш на хората, че да вървиш по ръба е много особено усещане. Там трябва да си наистина през цялото време в едно много сериозно наблюдение за това ти точно къде си, защото ти знаеш, че си на ръба. В мига, в който кривнеш наляво или надясно, което означава или много те критикуват, или много те харесват, ти залиташ и ти просто изпадаш от там, откъдето се намираш в най-правилната възможна среда. Затова аз много наблюдавам себе си и затова, когато ти ми каза тук да говорим мога ли да кажа за какво? Пред едни хора ще говорим едни неща, искам ти да споделиш твой опит. И аз се притесних. В интервю е едно. Кой ме слуша, също избира след това дали да го приема или не. Но когато аз трябва да говоря пред хора открито, конкретно за тема, която е много важна, аз се притесних и си казах, аз коя съм да им говоря на тия хора? Сега не съм нито завършила тези неща, нито аз нямам това самочувствие, че мога да кажа нещо, като повечето, примерно, коучове, които имат такова самочувствие, което не знам защо го има толкова много това самочувствие. Това е друга тема. Скоба слагаме. Защото аз, както казвам, винаги се съмнявам, защото никога не мога да кажа, аз мога да кажа на някой моята истина. Тя е едно много разтегливо понятие, което всеки ден е различно. И това е особено. Но тъй като се притесних и казах, зададох си тези въпроси, казах, аз коя съм сега да им говоря на тия хора тези неща? И какво си казах, я да видим сега тук. Какво има тук за мен? Какво има тук за мен? Защо си задаваш тези въпроси, като ти много добре знаеш, че винаги имаш какво да кажеш? Защото аз обслужвам една истина. Тази истина е, говори за неща, които си преживял. Или
успявай да се сложиш в обувките на някой. Ако не можеш, не критикуваш, не говориш, не казваш той. Преди съм го правила. Научих се с времето. Когато почнаха да ме хейтат някакви хора, примерно, или да което е много рядко срещано, но все пак се случва. Шегувам се. Много ясно. Но когато те хейти някой, ти си под така общественото внимание и внимаваш какво правиш. И когато някой каже нещо кофти за тебе, е много гадно. Усещането не е приятно. Тогава да поставяш под съмнение всичко, което правиш. Много лесно то може да рухне. И затова го казвам. Хората, когато правят нещо, трябва да знаят, че ще ги има тези удари от тук и от там. Обаче, ако ти устоиш и усещаш, че това е правилно и е твоето нещо, тогава стигаш наистина до твоята истина. До това, което е съкровището за теб. То стои там. Колкото по-притеснително, колкото повече страх, колкото повече притеснение, толкова повече влизаш точно там. Защото иначе е много лесно. Когато те погалват с перце, когато ти казват браво, супер, много е готино, ти не се развиваш. Ти казваш да, така и спираш. И това не е окей. Не е окей. Затова като ми го каза и като ми каза, айде да го направим това нещо, и аз усетих притеснение. Притеснението не го усетих тук. Тук усещаш друго. Тук усещаш доверие към теб. Да. Притеснението идва от тук, от главата ми. От мислите, които ме съмняват. Да, шума горе. Шума горе, който казва, какво ще говориш на тези хора, как така? И след това си казах, добре. След като те страх, отиваме всички да работим. Значи и те ще работят със себе си, аз ще работя, ти ще работиш и всички ще работим със себе си в едно общо цяло, защото явно оттам ще излезе нещо и ние сега ще видим какво. А тази сензитивност напоследък ли я придобиваш, да се чуваш толкова, да знаеш кое къде ти работи, горе ли е, тук ли е, вътре ли е? Преди е било усещане по-скоро в тялото, което аз не го разпознавах като нещо, което е индикация за това окей ли съм или не съм окей с каквото и да е. По-скоро усещане, защото все пак тялото е... Винаги съм работила с... Той е инструмент, винаги съм работила с него, но никога не съм го подлагала на такава много сериозна дисекция по отношение на това да свържеш тялото, мислите, емоциите, физически неща, които трябва да се случат в едно видео, примерно, и това как ти се чувстваш, и трябва ли да го направиш или не. И също така имаш ли право да кажеш не. И без да се обясняваш, да кажеш, не го чувствам. Което хората много ги объркват. Те казват, какво не чувстваш? Мисля, не съм тук типал, за да го чувстваш, но ти казваш не го чувствам, това не е за мен. Но ако имам още някаква цел с тия подкасти, е точно да сензитивираме хората за тази връзка между тялото и емоцията, защото това е изключително важно и наистина тялото реагира. Има много психосоматика в днешно време, много реагираме, особено на негативни неща с телата си, и като че ли културата в тази посока е много важна. Затова ти задавам и тези въпроси. Имала ли си го преди? Как се е развило това в теб като начин на мислене, че има връзка между емоцията и това, което тялото ти говори? Преди не бях толкова отговорна към себе си. Когато си на 20 и няколко, си мислиш, че колкото повече поставяш тялото си под стрес и емоциите си, всичко, което ти се случва, значи по-успешен си, по-развит си, изобщо успяваш, вървиш в правилната посока. Както казвам, все пак тогава нямаш толкова много информация. Изобщо някакси говорим все пак за различно време, за период коренно различно време, в което аз съм израствала и съм търсила себе си чрез различни източници. Сега източниците са много, социалните медии бълват, от всякъде можеш да получиш всичко, което пък е другия проблем, защото толкова много всичко можеш да получиш, че в един момент сетивата ти леко закърняват. Аз говоря за себе си, защото виждам как ми се случват нещата, колкото интересни неща да гледам. В един момент ми писва да гледам интересни неща. Толкова много информация има, че се насищам и вече ми става безинтересно и започвам да придобивам една така безчувственост, което е много важно дори това да го отбележиш, че го има, защото защото е свързано с тялото ти. Тогава това дава много сериозни обяснения на това какво случва с сегашното поколение 20 годишни или примерно още по-малки дори, които имат толкова много информация, изглеждат като едни много зрели хора, които са видяли какво ли не в този живот. Но това е друга информация. Това е информацията, която идва ето тук в главата ти, визуално пристига към теб и тя е много агресивна. И да, има и плюсове в това, обаче има и големи минуси, защото те прави безчувствен. Ти вече какво ли не си видял, обаче ти не си го почувствал. То не е минало през тялото ти. И това не е същата опитност. Или ако решиш да мине през тялото ти, ако цялата тази информация мине през тялото ти, нищо няма да остане след това, нали? То е ясно. И тук идва тази отговорност, в която като живееме в това време сега, в което пък ние, нашето поколение, то е страшна лудост. Нашето поколение е и през онова. Аз разказвам на сина ми в момента как той наистина не може да ми повярва, че сме се редили на опашки за банани. Обаче е факт. И той не... 3 лева бяха. 3 лева бяха бананите и наистина имаше опашки за банани. И сега хората, като го слушат, това ще си кажат, това са пълни глупости. Как така? Той не може изобщо да си представи, че има възможност, в която го има
нямането или очакването. И ти цяла година чакаш едно конкретно нещо. Или че аз съм ходила на кино като на живот и смърт, защото отивам и гледам филма Лабиринти, съм пубертет и виждам Дейвид Боуи и се влюбвам за винаги и си казвам, какво правим сега? Аз как ще го намеря този човек, като съм в Костенеца, той е на майната си. Той ще дойде в Костенеца. Как ще? Енергията, си вселената се ревира. Да. Но всичките тези неща са важни, защото всяко едно чувство. Впоследствие се приучих, че и разбрах как започнах да го наблюдавам това. Когато излизаш и говориш с тези хора и се прибираш след това вкъщи, ако не се научиш да го отработиш или да го отсеш или да го оставиш, то остава в теб. Ти си смазан, лежиш и гледаш в една точка и си казваш, Боже, какво ми става? Абсолютно. Много изморително. И ти нямаш, и започваш малко по малко. Впоследствие започнах да станах водеща, започнах да водя примерно ти водиш пред 2000 човека. Но това са 2000 човека, които са втренчили поглед в теб. Независимо, че водиш добре и те се кефат и е много приятно и е готино. Това е една много сериозна енергия, която ти като се прибереш, наистина аз просто имам моменти, в които колкото и да е приятно воденето, колкото и аз също обменям тая енергия, за мен то е много полезно и готино, обаче има едно друго нещо, което остатъчната енергия на цялото това, което се е случило там, това е много тежко. Ако ти не се научиш и не разбереш как да го оставяш, да го изчистваш, да му кажеш много ти благодаря, ама ти си до тук, аз трябва да се прибера в момента и да си имам моя си личния ми живот. Детето ми е тук, аз не мога да ми водя всички 2000 човека вкъщи. Тук благодаря много за всичко. Ето тук оставате вие и отиваш и правиш простички неща. Обливаш се с вода, казваш си там 2-3 молитви или в каквото вярваш, няма значение. Нещо, което те пази в това да си в твоята си същност и пак соча тук, явно тук е центъра на нещата, да си в центъра си, да се чувстваш добре и да си кажеш каквото и да се е случило, беше много хубаво, но аз малко по-късно ще го обмисля, сега тук трябва да си влезна и пак превключваш в моя си живот. Ако не го научиш това, има голяма вероятност много да се объркаш. Да се изразходиш много се изразходиш много бързо, да ти писне това, което правиш и пак да пропуснеш възможността да го наблюдаваш до крайния му процес, до там, където то ще ти даде, след като минеш това нещо и се научиш и вече разбереш как се прави, после има друга загадка. Има следващото ниво. Какво идва след това ниво? Това е интересното, защото ако се отдадеш само на това и спреш ето тук, в този малък процеп, нали, и станеш много добър, не е добре и не е правилно. Ти спираш. И край. Да, но там е комфортната зона, в която вече си усвоил нещо. За това ги говорим тия неща. Много ми е познато усещането, което казваш. Аз водя обучение максимум до към 300 човека, но там пък не е само да говориш еднопосочно, ми искаш да ги накараш нещо да се променя. И наистина след това се чувстваш абсолютно изпитне. Ти се говори с никой, не можеш да говориш дори с близките си. И трябва да се каже, че това е окей. И ти не трябва дори да го правиш. Не трябва да се насилваш да го правиш. Не можеш да си изведнъж след такова нещо да отидеш на купони да си супер страхотно е. При положение, както при нас в предаването, ще дам точен пример. Да. Аз изчезвам за 3 месеца и половина и най-близките ми хора знаят, че в един период от годината това се случва. Това е когато снимам Бригада Нов дом. Когато аз снимам това предаване, аз давам на 100% от себе си, защото освен водеща там, аз се свързвам с съдбите на едни хора, които не са от най-леките, даже изобщо. Когато ти се свързваш с тях, колкото и да си се приучил и да си се научил, че всъщност, нали, какво трябва да правиш, как трябва да синхронизираш и себе си, и това, което работиш, и това как да го оставяш, нали, как да се спасяваш, колкото и да си се научил, не можеш да си позволиш точно в такива моменти да си част от каквото и да било друго, защото ето пример точен. Аз снимам и се връщам и историята е супер тежка. Няма да разказвам историята, но няма значение каква е историята. На нас не са ни. Която и да е от тях. Ние сме заснели сега 13 на брой. Която и да вземеш, всичките са тежки. Са за хора, които се справят и са за хора, които преминават границите си и все пак успяват и се борят с какво ли не и си запазват усмивките за мен. Това е много вдъхновяващо. Обаче на мен ми трябва време, за да осмисля как така за Бога. Чисто човешки. Просто е много трудно да го разбереш. Как така за Бога ти си в тази ситуация? И ти мене ме поглеждаш, аз и сега настръхвам, като го казвам това. И ти ме поглеждаш и ми казваш толкова много ти благодаря. Всичко ще бъде наред, защото ние имаме проблем някакъв технически. Той човека ми казва, всичко ще бъде наред, нали знаеш. А там историята му е толкова тежка, че ти спираш и просто се избухваш и се разреваваш, така тайничко и ти казваш, как така този човек става толкова тежка история, ми обяснява на мен и на моя екип, че всичко ще бъде наред. И тогава не можеш да си позволиш, като се прибираш от работа. Това не ти е работата от 9 до 5, в която
без да обиждам работата на всякакви хора, в които, не, с уважение към тях, защото аз пък това не го мога, просто моето е това. Но това не е работата, в която затваряш компютър и всичко приключва и после си отиваме на парти. Аз не мога да се прибера след това и да отида на парти. Аз не мога аз като отида, пробвала съм, като отида не ми се получава, аз изглеждам като някакво асоциално животно, дето изобщо не му е мястото там и то не му е мястото там в този момент. И затова аз изчезвам и ме няма 3 месеца и нещо и знам много добре, че това е този период, в който ние сега ще работим, после аз ще си ги трансформирам тези неща. Ми трябва време, в което да мълча и да си стоя вкъщи сама. И аз това правя след това. Аз не излизам. Стоя си вкъщи сама. Увивам се в едно одеяло, мисля си някакви неща, не бързам да говоря с хората. Сина ми, слава Богу, знае тези моменти, му оставя на мира в такива моменти, наистина ме оставя на мира. Аз трансформирам всичко и когато придобия тая хармония вътре в себе си с това какво преживявам, какво чувствам и да му дам все пак някакъв израз, което означава да припознаеш каква е емоцията, да я наречеш. В момента изпитвам гняв, що така е станало. После изпитвам мъка, просто ми е мъчно, просто ми е тъжно ми е и си скърбя като един нормален човек и това е окей. А не да го притиснеш вътре в себе си. И да избягаш. Да избягаш, да кажеш, ама това е много тежко. Я веднага да отида на някъде да смена тук малко така, да се оправим, да по-ведро да ни стане. Да, ти го притъпяваш и може би за малко го маскираш, обаче то после ти се връща с пълна сила. Защо? Защото не си отработил вътре в тялото една емоция, която е съществувала, но ти не си й дал внимание. И после ти се връща от много странно място, ако не го внимаваш. Така е и те слуша много внимателно и дано някой друг да те чуе, защото за мен това е ключово, като умение първо да си дадеш време за рефлексия, не да препускаш из живота си, защото това препускане си има цена. Да си даваш време, да си чуваш емоциите, да се свързваш с тях и да не бягаш от емоции. Не, напротив, точно там да забиеш много дълбоко, защото ние живеем в момента в едно, не знам, хората много се притесняват да не е трудно. Да не би да е трудно, да не трябва да даваш обяснения. Натиска е много силен. Човек приключва връзка. Много често хората, приятелите ти казват бързо, веднага и започват да ти уреждат някакви срещи, което е абсурдно. Или веднага отиваме на екскурзия, къде си, ти си труп, ти си смазан емоционално. Не искаш, преживяваш го тежко, не искаш да ходиш никъде, те влачат някъде, защото трябва да отидеш някъде, защото трябва веднага да си много щастлив и весел. И веднага да намериш един заместник. Ама живота не е заместник. Живота не може да... Това не е този молив, дето след малко ще го вземе, ще го смена с друг. Това е един цял човек, дето е бил в живота ми и колкото и време да си му отдал, той съществува. И когато вие се разделяте, колкото и да сте, дори да е цивилизована тая раздяла, ти скърбиш, ти имаш време и нужда от време, в което да опознаеш момента, в който ти се разкъсваш и се разделяш с този човек и да започнеш да го наричаш. Ето затова тези наричания, аз така ги наричам, емоционалните наричания са много важни. Да установиш какво чувстваш в момента, защото ти минаваш не само през тъга, и минаваш и през ярост, през гняв и към себе си, и към него. После любов, после съжаляваш, после минаваш през 1300 различни емоции, на които трябва да дадеш време. Просто не е честно да викнеш някой друг молив, който да замести първия молив, за да се почувстваш ти по-добре. Към никой не е честно. Нито към втория молив. По-добре. Не е честно. Да, е честно. Да. Затова казвам то много силна, обаче натиска е много силен. От всякъде в Инстаграм те преследват къси фрази, в които ти казват какво трябва да направиш. Мъже ти дават съвети каква жена трябва да си, жените дават съвети какъв мъж трябва да си. Много са арогантни, много са брутални. Никой не е фин, никой не казва всъщност какво ми обясняваш в твоята опитност. Това не е така за всички хора. Не можеш да казваш такива неща. Или всички са много щастливи, или всички живота им е чудесен и невероятен. Или, не знам, натиска е много сериозен. А аз казвам, че не можеш да ме притискаш. Ти нямаш право да ме попиташ мене колко време ти е нужно, за да го преживееш това или онова. Независимо дали става въпрос за човек или става въпрос за работата ти, защото всеки може да бъде смазан от най-разнообразни неща. Има право. Но има право да остане със себе си, има право да бъде измазан, има право да разгледа точно този провал, защото когато ти казах, че ще говорим за това, за което ще говорим там пред тези хора, аз ти казах, страхотно е, мен цялата ми кариера всъщност е изградена на провалите ми, а не на много готините неща, които са се случили. Много готините неща, които са се случили и които съм имала щастието да преживея, са били преди това имало едни провали. Да, и аз и тогава ти казах, че много ми харесва това за провалите, защото освен, че към себе си сме така и се пазим от провалите и се пазим от емоции, които наричаме негативни, а те си имат своя смисъл, ние пазим и децата си.
от преживявания на особено, нали, мен ми прави впечатление, аз нямам момче, имам момиче, но си давам сметка, че момчетата много често се отглеждат от жени, от майки, баби и така нататък и не им се дава възможността да бъдат момчета, да се спъват, да падат, да се разкървават и това да е окей за тях. Нали? Веднага някой се втурва и я превързва и ох на мама и ох не знам си какво. И много се изграждат хора, които са лабилни и така не могат да носят трудности. А трудността е нещо, което те изстрелва в другото ниво. И то рефлексията след трудността, което не значи дай сега да търсим трудности нарочно. Нали? Никой не се кефи на трудностите, но когато дойдат да ги видим, да си извадим някакви уроци от тях и да си дадем времето за рефлексия. И според мен това ще е следващия тренд, така да го кажа, за връщането към себе си, малко и към автентичността, малко ето сега почна с медитация много, да си укротиш мозъка от цялата тая информация и динамика, в която света живее. Това ми се струва много важно нещата, които казваш за връзката с тялото ти, с това да си намериш центъра. Ти чувстваш ли се центрирана в момента? Напоследък колкото по-центрирана се чувствам, толкова повече отпадат хора от живота ми. Или обратно, колкото повече отпадат, си по-центрирана. Това е кокошката или яйцето. Да, защото започна с времето и с всичките тези сблъсъци, с всичките тези неща, които хората определяме понякога като провал или като нещо, което е кофти, нещо, което не искам да преживявам, защото искам да съм в зоната ми на комфорт. Колкото повече започнах да им каза, добре, дай да видим. И да изглеждам кул. И да изглеждам аз винаги окей, да не съм с турбички под очите, защото съм ревала. Мен хората могат да ме видят, наистина могат да ме видят в колата ми, да съм надула някаква музика и да рева. Защото ми е точно в този момент, аз в колата си съм сама и няма къде другаде да съм сама, обаче музиката е много хубава и ми идват спомени някакви или ми идват нещо, което трябва да си го преживея и аз почвам да рева, те почват да се забавляват, аз си махам, имам и такива случки. Имам и случки, в които ти си в магазина, някой иска да се снима с тебе, ти си ревал като куче преди малко, смисъл как да се снимаш с този човек. Обаче отивам и казвам, да, снимай се с мене в момента, много ми е кофти момента, обаче ще се снимам с тебе, защото ти пък си ме възприемаш от едно съвсем друго нещо, аз съм и това. Това те прави нормален човек. И за това започваш да наблюдаваш себе си и започваш малко по малко тази суетня минава, защото преди, примерно, ми беше много важно как изглеждам, добре ли е светното, какво се случва, как ще съм облечена, такова едно трескаво притеснение, как ще съм облечена, а сега си казвам, не, въпросът как ще си облечена, върху какво си сложил тия дрехи, върху какво си ги сложил, какво има вътре, защото няма никакво значение какво си сложил, защото след едни 5-10 минути разговор с някой, каквото и да е направил той със себе си, колкото и да е скъпо то просто истината блесва. И това е самата истина. И тук не можеш да излъжеш обаче. Затова малко по малко започнах да се примирявам и така започвам всъщност тази философия на изследването на това какво ме притеснява, кое ме кара да се чувствам некомфортно. И като видя, че нещо ме кара да се чувствам некомфортно, казвам защо? И тук започва да става много интересно. Съкровище. Кой точно в тебе се притеснява и от какво? И тогава започваш да наблюдаваш, колко ти е важно всъщност какво казват хората, защото ние всички си казваме, не ми е важно, но не е така. Колко точно обаче ти е важно какво казват хората? Кой бутон ти натиска също? Да, кой бутон ти натиска и как те кара да реагираш това нещо. Изобщо започва едно наблюдение на теб самия и колкото повече време минава, толкова повече харесваш себе си такъв какъвто си има наистина. Без да е клишето това. Означава, без да е клишето, защото това означава много кофти ситуации, в които изобщо не искаш да споделяш себе си с другите точно в тази ситуация, но и това си ти. И в това състояние, ако му обърнеш внимание, ако точно в този момент разгледаш, както и когато си щастлив, какво те кара да се чувстваш нещастен или щастлив? Това дали са хората отвън, или съм аз самия, или моите очаквания към мен самия, или на майка ми, на баща ми, или детството ми, всякакви такива неща. Затова казвам, че едно от много важните неща, ние не можем да се справим сами с това обаче. Не можеш да го направиш сам, не можеш да си толкова наблюдателен и толкова безпардонен към истината, ако ти го правиш сам. С това винаги съм го казвала, че е много важно човек, както ходи на профилактични прегледи и има личен лекар, така трябва да ходи на терапия, защото това без външна помощ просто не става. И не можеш да си намериш веднага твоя терапевт. Какъв е твой опит с това? Мой опит е след като разбрах, че мозъка ми е много гъвкав и много хитър и много ми прави номера и понякога така обръща информацията, че дори да е кофти ситуация, която аз разглеждам, той ме уневинява мен и аз съм просто единствената, която не е сбъркала в тази ситуация. Как може такова нещо, тия па хора така да са лоши с мен? Това е ролята на мозъка ти. Това му е ролята и той много добре го прави при мен,
защото аз работя с много хора, то е свързано и с професионалното и по някакъв начин да можеш да овладеш ситуацията така, че тя да е окей, да завърши за всички окей, но това не е добре, когато става въпрос за в лично отношение, защото там можеш да се изпързаляш сам много лошо и когато се оневиниш самия себе си и не видиш вината твоята в това, което ти си направил или което ти се е случило, не стигаш отново до извода, който е важен за теб. И с това, разбира се, че след лични... Аз в професионално отношение по-добре ги наблюдавам нещата, някакси по-добре организирам. Обаче, когато става въпрос за личния ми живот, ето там голяма забава настава. И когато разбрах всъщност, че аз предизвиквам просто забелязах, че предизвиквам едни и същи модели на поведение, едни и същи модели на хора, които типажи хора, които идват в живота ми. И като стана един, втори, трети такъв случай и си казах... Айде стига. Дай да видим какво става тук, защото това не е случайно. Не може да е един път, ако е окей, обаче първи, втори, трети път. Аз в работата си съм доброто момиче, което върши добрите неща. В живота ми харесвам лошите момчета, които явно балансират тези две неща. И понеже много ми се приплитат, нали, все пак професионалния живот, където аз много говоря през личното ми преживяване, аз там съм много откровенна и много открита. Съответно, в личния ми живот става така. Само, че то ми писне и от лошите момчета, защото и те носят маска, изобщо не е това, което виждаме. И всичкото това е една много голяма игра, в която накрая, като почнеш да се осъзнаваш и почнеш да ги гледаш хората и почваш да виждаш травмите им и кой къде е. И това е много... Не знам вие как го преживявате това нещо. Не обаче, го преживявам. Не го преживявате, не знам. Обаче, като почнеш все пак да се интересуваш, да четеш литература, да изследваш и себе си, защото ти не си към другите само така, и към себе си си безмилостен. И като почнеш да ги виждаш тия маски, от какво са сложени, обикновено това, което виждаш е точно обратното. И като видиш лошото момче и всъщност едно наранено момче, което е преживяло нещо си, и тогава вече и затова не можеш да се закачиш. Смисъл, дори там не можеш да се изложиш и става много кофти. И тогава вече казваш, добре, то са си модели и ти си някакъв модел на поведение, ама дай да видим сега какво се случва и защо го привличаш това. И тогава тези хора спират да бъдат важни като модел, не като хора. Те винаги са важни в живота ти, но като модел спират да бъдат важни, защото ти явно вече си го преживял и сега вече искаш нещо ново, ма какво е новото? И за да разбереш какво е новото, трябва да ровиш там. Пак стигаме до същото нещо. Там, където ти е некомфортно, там, където не се чувстваш добре, там, където те притеснява, ровиш, много. Предполагам, че ако имаш опит с терапевти, точно това е фокуса на работата ви. Точно така. И той не отиваш там да ти каже колко си готина и колко всичко е наред. Отива да ровите точно там, къде ти е много неприятното. Но се налага да е с човек, който е професионалист, защото залитане, не всеки е до такава степен устойчив психически, че ако тръгнеш да ровиш назад в детството, понякога излизат неща, които изобщо си заровил и никога не си искал да си припомняш. И ако ти това го правиш сам или с някой, който не е достатъчно добър, можеш много сериозно да кривнеш и да не се върнеш в правилната посока. Затова е много важно тези терапевти да са завършили професионалисти, да са като учените. Смисъл, не можеш да си измислиш квантовата физика. Това трябва да е истински физик, който го преподава това нещо. В смисъл истински. За мен е болна тема, защото в България е много нерегулиран пазар. Да, именно. И с това повдигам темата. Да. Защото докато стигнеш до твоя истински терапевт, всъщност минаваш през какво ли не. И това може да е нова травма. Но наистина, смисъл на повърхността, ние можем да си говорим каквото си искаме и да си следваме който искаме и да си слушаме който не искаме. Ще ме накара така с едно изречение да ми стане много забавно и готино. Просто да ми подейства добре. Но когато работим в дълбочина и наистина работим много насериозно и много навътре, там не можем, в тъмното не можем да ходим сами. Какви са твоите скелети в гардероба? Ще ми викаха така като малка. Това е много интересно. Скелет ми викаха и аз бях много травмирана. Виж какво нещо. Бях много слаба и ми викаха скелет и аз носех по 3 панталона един върху друг, за да изглеждам по-пълничка. И после се оказа, че това, от което съм страдала и което толкова много ме травмирало, всъщност изигра много сериозна роля и заради това станах модел. Виж какво нещо е в живота. Значи едното нещо, което си мислиш, че е минуса ти, в един момент се превръща в плюса ти. Това, което ме е карало да съм мълчалива и да съм притеснителна и да съм интроверт, накрая изкара екстроверта в мен в работата ми. Страшна шизофрения. Сега екстроверт ли си или интроверт? Не мога да ти отговоря на този въпрос. Не знам, защото съм човек, който лесно общува, когато съм навън с хората, но в същото време мога да изкарам 3 дена вкъщи без да продумам и дума и да ми е супер готино и да ми е много приятно в моята си компания и изобщо да не ми хрумне, че
трябва да излизам и да се общува. Аз нямам проблеми с едното и с другото. Затова не знам как се казва това. По средата какво е? Шизофрения. Много ти благодаря. Довиждане. Да, довиждане, всичко е наред. Не слушайте този каст, изобщо всичко е. Разбира се, че не, това е шега. Да. За скелетите в гардероба, какво те притеснява сега? Аз мисля, че там няма врати. Аз съм си отворила, аз съм избила тия вратите в гардероба и ние си се гледаме през цялото време. Имаш връзки с такива ремонтни дейности. Ние имаме връзки. Да, всичко се преплита в един момент, става много навързано. Между другото и чак притеснително. Сбиваш каквито си стени искаш. С 20 кг вячук човек чудеса прави. Той трябва и метафорично и в психичния свят да съществува, защото там, като разбиеш стените и те ти се озъбят не просто скелетите, и всичките призраци, а и твоите собствени старите ти дрехи, си живеят собствения си живот, метафорично казано. Сме в много сериозна и богата компания през цялото време, което не трябва да ни притеснява. В гардеробите ни, скелетите ни са същества, минали наши такива превъплъщения в този ни живот, има предвид, нали, със сигурност. Всичкото тяс от там, всичките ти видове възрасти, през които преминаваш буреносно, или както и да е, за да стигнеш до себе си, но скелета в крайна сметка носи основата на теб самия, така че който и да е там, в каквато и да е форма, е много, много важен. Да го виждаш. Да го виждаш и да му даваш значимото. Като в Красив ум, нали знаеш там как се случваха нещата, той как си ръководеше в Красив ум, спомняш си филма, но главният герой, който всъщност през цялото време страдаше от това разстройство на личността и всъщност си говореше през цялото време с невъображаеми хора и накрая всъщност извода на този филм е, че той осъзна в какво се намира, той не ги отричаше. Той просто каза, да, вие сте тук, обаче дайте да живееме. Сега ще ви кажа как. Аз живея тук и си живея моя си живот. Аз ви виждам, вие сте там, вие ме виждате, обаче вие сте там. Това беше много хубаво, защото отговаря и на въпроса, примерно, как аз един път си спомням, че много спорихме с една жена, която ми питаше егото, ти си актриса, имаш много голямо его. Ми викам, имаме, разбира се, аз всеки артист работи с егото си. Естествено, че работиш с него. Какво очакваш? Да излезеш на сцената и да си някакъв... Първо, ако ти не се грижиш за себе си, ако не искаш най-доброто за себе си, ако не си в кондиция с тялото си, какво правиш на тази сцена? Седиш и обясняваш, много съм естествен и съм една развалина и тук сега ще ме приемате точно такъв, какъвто съм. Какво си направил, за да я оправиш тази развалина? Това ти е работното средство. Ти с това работиш, с това говориш. Един жест на една ръка може да каже половината ти текст. Как така? Ще си безцеремонен, нали, безсрамен за външния ти вид. Абсурд. И казах сега, то много прилича на това, което разказах преди малко. Един ден си седнахме с егото и аз му викам, ти си много голямо. Дай да установим сега тук кой ще е шефа, защото ти си голямо, аз няма да отричам. Ти си такова, ама явно трябва да си такова. Искаш да се разберем. Така, аз съм ти шеф и ти казвам какво правиш, а ти си много голямо и работиш. Това е точна приказка на човек с голямо его. Точно така, разбира се. То така или иначе е там. Аз какво да се правя? Сега ще проверим колко голямо ти е егото, като почнеш да разказваш за грешките си и за провалите си. Защото хората с много голямо его не могат да говорят за това. Не знам дали знаеш за този формат Fuck Up Night. Знаеш ли? Не. Не, това е много яко, сигурно. Само и за заглавието ми вече ми казва, че е много... това е световен формат. Той е като TED Talks, само че излизат разни хора и говорят за провалите си. Страхотно. В България го има също. Добре, аз сега, ако си говори за провалите, пък имам и много голямо его, пак съм по средата и това пак сочи към нещо странно. Аз пак съм си там. Ние се споразумяхме. Иначе тя моята много симпатична тогава. Идеална ти. Добре. Да, и какво за провалите? В лично естество или в професионално, че те и двете сами така са си хванали ръка за ръка и си върват заедно през цялото време. На практика няма значение, защото аз ще на практика няма значение. Как реагираш на провала, той дали е в един контекст или в друг, няма значение. Важно е зле как реагираш. Лошо реагирам, наистина. Затварям се, рева, страдам. Какво го прави лошо? Много съм чувствителна. Най-много ме обръщат такива предателства в лично отношение. Говориме. Приятелства, гаджета. Много зле. Там само дори да надуша, че нещо не е наред и то да не е изказано, и дори да усетя, че всъщност човека вече не ме гледа по същия начин, нещо става. Аз започвам да страдам, аз се затварям. На мене може целият ден да ми мине в
премислене на това какво е искал да каже този човек с това изречение и защо го каза в тази интонация и защо. В същото време обаче го има и другото, накрая ще стигнем верно до диагноза, го има и другото, че когато съм в правото си, смятам, че това не е правилно поведение, не е окей, аз мога да бъда като булдозер. Просто истински излиза някакво друго същество от мен и казва нещата в прав текст и така приключвам и отношения. Докато стигна до това обаче, аз съм в другата му крайност. Аз винаги давам шансове, много съм търпелива. Приятелите ми ме ненавиждат как приключвам връзките си, защото аз съм най-търпеливият човек на света и мога да търпа и да давам шансове и да обяснявам на самата себе си, че това, което виждам като потенциал, все пак го има в този човек и аз знам, че там и просто непрекъснато чакам, най-голямата ми грешка, непрекъснато чакам този потенциал да се развие, да излезе и да се окаже, че права съм била, той е бил там. И най-тъпото нещо в живота, като се окаже, че не е било така. Това пак обслужва егото. Но пак обслужва егото. Да, ти не можеш да си признаеш, най-срамното нещо, ти не можеш да си признаеш пред себе си, че ти си сбъркал и това не е така, както ти си го видял. И не е само това, много по-лошо, че ти си го измислил цялото нещо и толкова силно си го повярвал, което е хубаво, когато визуализираш, искаш да се случват някакви неща в живота, но не е хубаво, когато имаш реален човек и то не е това, което ти си го измислил. Но ти даваш сила и на него, огромна. Да. Но и през цялото време залъгваш себе си, че това е това, което ти виждаш и накрая много трудно се откъсваш от такова нещо. Това може да бъде унищожително. При мене понякога ми коства месеци. Аз 1 година съм ходила на терапия, защото не мога да разбера как така съм се излъгала. Как така? А то било толкова ясно, че е така, че в последствие като го видиш, наистина е така. И всичките ми приятели, които вече са се фанали за главата и късат косия е така, защото ме чака да се осъзнае и най-накрая да видя, че това е така. Но големи провали имам в това отношение, да. В лично отношение, хората, които избирам, хората, които си въобразявам, вече стигнах, даже между другото имам много сериозна такава формула. Ако вляза в едно заведение и моментално си харесам някой, веднага ме изнасят оттам. Ако веднага си го харесам и просто веднага го одобря, веднага ме изкарвайте оттам. Шегувам се, разбира се. Сигурно има и някакви изключения, не знам, но като каза заведение, аз казах ли те, че оттам се познаваме? Ние с теб се познаваме от един бар. Ти можеш да не помниш. И това е любимия ми бар, Петел Speakeasy бар. Сериозно ли? Точно така, да. Ти дойде с твоята редакторка и ви настаниха на нашата маса. Аз бях взела награда. Ти беше тогава ли е било? Точно тогава, да. И ние цяла нощ си говорихме с теб. А ти помниш, аз тогава оплаках ли ти се, че тя ми беше казала точно в този момент, че аз бях взела награда, не помня каква, и ние бяхме само двете. Тя каза на целия бар, че аз имам награда, аз умрях от срам. Да. Но в същото време ми стана много приятно. И след това тя ми каза следното изречение, което е много странно. Тя е доста по-малка. Колко там? 10 години, примерно, е по-малко от мен. Цялата вечер спорихме ли за това? След 30 няма живот. Точно така. Добре, това е била темата на вечерта. В която тази жена супер открито и тя много естествено ми го каза и каза, аз като стана на 40 ще се самоубия. Точно така. И ние всички бяхме над 40. Окей, добре. Тогава това ли е било тази вечер? Вие бяхте двете, ние бяхме две и два мъже имаше при нас. Ние съединиха там компания и това беше темата. И тя толкова ожесточено разказваше как всички, които сме над 40, просто се опитваме да се заблудим, че има смисъл от този живот, а то няма Точно смисъл. Така, а то няма смисъл и ние просто трябва всички да умрем, като навършим 40. Честито да я, тя ги наближава. Добре, друга песен. Аз няма да повдигна темата там никога. Но не помня там в бара да си харесва някой. Не, това много трудно се случва, да. Но по принцип трудно се случва. А другия ми провал. Аз, колкото и да съм уверена в себе си, колкото и да съм човек, който може да напълни 1 час импровизация без тема даже, без да знам даже каква е темата, просто така ми се случва понякога. В лични отношения аз нямам самочувствие. Аз последно разбирам кога някой ме харесва. Аз съм последният човек, който го разбира това. На мен някой трябва със сигурност да ми каже харесвам те, за да знам, че ме харесва, защото през цялото време си мисля, че аз съм известна и той ме разпознава от кой си формат. Аз съм много готино чувство за хумор имам. Той затова точно е дошъл тук и вече 7 питие ме черпи. Аз не разбирам за какво става въпрос, но може би, защото съм много така, просто добре си говорим. Душата ми е руси, не те разбирам какво ми говориш.
Последният човек, който разбира, когато някой ме харесва. За какви други провали? Чакай, имам още много провала, като майка, дето съм самостоятелно си отглеждам детето, нали, вече колко ще стане, 10 години. Аз се грижа за Давид и живееме само двамата, аз се грижа за цялото домакинство, за роднините ми, така нататък, за доста неща се грижа, аз съм мъжа в къщата. И това ми коства много, защото ето като изчезнеш за 3 месеца, как да обясниш на класната на Давид, че теб те няма, излизаш в 7 сутринта и се прибираш понякога в 12. Наистина, защото този ден последния е най-дългия и ти след това на другия ден пък си труп. Как отиваш на родителска среща? Ти не можеш, просто не отиваш. И съответно всичките видове критики, които можеш да изтърпиш като работещата жена, която е еманципирана и която сама се грижи за всичките тия неща, не е позволила на никой нищо да й даде даром, просто и всичко си е свършила сама, обаче цената за това е тази. Някой ти обяснява, че не си добър родител, ма ти си единствения там, това е положението. Как се справиш тук да си приятел и враг? Трудно е, тук много съм ревала вкъщи, много. Той на колко години? На 17 стана вече, голям човек, но преживяхме всичко заедно. 14, 15, 16. Точно там беше, голямата забава беше, между другото. Аз, слава Богу, с Давид винаги съм имала много приятелски разговор. Ние говорим в прав текст. Аз съм човек, който му каза като малък, дядо ти мраз съм аз. Развалих от цялата там концепция за дядо Коледа тия неща, но просто тогава аз разбрах, че това дете аз не мога да го лъжа дори за такива неща. Аз не мога да му кажа, този подарък ти го даде един тук, въображаем герой, който обслужва целия свят по конкретен начин и аз не мога да участвам в това нещо. И съответно съм му го казала. Това е човек, който има свободата да избира начина, по който да си прекарва времето. Много родители са ми правили забележка за това, че аз му позволявам да играе на игри съзнателно, защото те всички да забраняват, ама децата пак си правят каквото си искат, нали? Но аз не съм му забранявала, вследствие на което той разви хобито си, което в момента прави 3D анимации жестоки. Това е неговото. Той с това се занимава. Казваш коя му, съм че аз. го обичаш? Да. Преди да изляза преди малко. Той на 17 и малко така ме гледа странно вече, но това не е нещо, което ни смущава, не е нещо, което ни притеснява, въпреки че и тук съм получавала критики за такова нещо. Но аз не смятам, че да кажеш на някой обичам те е нещо срамно. Не смятам, че трябва да измислиш измислени такива прегради към детето си, за да вече да влизаме в някаква друга възраст и ние да си го помисляме, но да си го казваме. Аз с моето дете съм си... Той ме е виждал. Между другото, ето тази теория, за която ти казвам, той ме е виждал във всякакви състояния. Аз не съм се крила пред него, когато съм се разделяла с някой и съм ревала като куче вкъщи. Не се прикривам. Когато той ме попита какво ти, аз не му казвам. Нещо. Просто тук нещо ми влезе. Не. Казвам, преживявам нещо, гадно ми е в момента, ще ми мине спокойно. Той ми прави един чай, носи ми го, не се обясняваме много и ме чака да ми мине. Това всъщност е доста добро послание, защото утре той ще е в някакво състояние, ако не го е виждал от за да се научим да назоваваме какво изпитваме, това е част от научаването. Не само към себе си, а и към този, с който живееш. Най-близкият ти човек, на мен най-близки ми човек е Давид. Ако аз го залъгвам в това какво изпитвам в момента, аз му давам грешна информация и не му правя услуга. Той отутре ще си мисли, че жената като реве, всъщност нещо е влезнало в окото и тя е много щастлива, нищо и няма. Или е в цикъл. Или просто там тия нейните женските неща, които не знам какво. Но смятам, че образованието, ако ще говорим за него, всъщност започва от там. То започва от това да знаеш и да наблюдаваш себе си, да имаш някакво отношение към това, кой си, какво изпитваш, как се нарича това, което изпитваш, какво правиш, когато го изпитваш. Всеки път, като правиш едно и също нещо, един и същи резултат ли има, или трябва да търсиш различни пътища. И най-важното, с тия сме се срамували от това, какво изпитваме и как наистина се чувстваме, защото ми писна вече да виждам някакви хора, които аз ги чета и ги виждам, че не е това, ама той ми го играе другото и аз трябва да се съгласявам с това и да казвам, това е абсолютно, аз не те виждам, че страдаш, и просто си много щастлив. Защо хората използват после наркотици, що използват и стават алкохолици, що използват всякакви заместители на това, което наистина чувстват. Защото когато преиграваш с това и когато започнеш да го използваш толкова много, аз виждам такива неща напоследък и това е много, много притеснително. Че хората заместват разпознаването на чувствата и това да останеш сам със себе си и да си кажеш какво наистина си. Ти можеш си лайно в момента и така да се чувстваш наистина и трябва да кажеш точно това. Аз в момента се чувствам точно така и не ми харесва. Ако те питат. Ако те питат изобщо, да го размяташ, не е нужно да го размяташ, в никакъв случай. Можеш да си го преживяваш, но не да бягаш и да го назоваваш по обратния начин, да ти е зле и ти да
постваш снимки, колко си щастлив. Колко си щастлив или как вечерта в петък, събота, неделя, аз съм много щастлив и после искам да изчезна, защото това не е вярно, което се случва. Да. Заместваш себе си, истината, заместваш други хора, които не си преживял, защото не си искал, защото просто не си дал време. Заместваш целия си живот с нещо въображаемо, което после го постваш в социалните медии и казваш, това е така и толкова пъти си го казваш, ако го кажеш 7 пъти на ден, то ще стане истина, ама не е така. Fake it till make it. Да, не става по този начин и аз не вярвам в това. Но какво можем да направим? Аз го задавам на всички гости този въпрос. Какво трябва да учат децата в училище? Според теб. Много сложна тема. Много ми е чувствителна в момента темата. Извън това, което учат. Извън това, което учат, трябва първо да махнат всичко, което учат по начина, по който го учат. Смятам наистина. Смятам, че първите години, примерно от 1 до 3 клас, децата трябва да бъдат учени на много елементарни неща, като например това, за което говорим през цялото време. Да. Кой си, какво чувстваш, как се държим с другите хора, какво е етика, какво е морал, какво е редно да се прави, кое е правилно, кое не е правилно, ама не по правилата на някакви институции, а вътрешните морални правила всъщност. Хората трябва да разберат, че образованието започва много по-отдалече. Той, освен, че много добре знаем, че е много важно какво си мисли една майка, докато е бременна, защото някак си тази информация се запаметява и изобщо има някакво отношение към тази биохимия на връзката, която съществува между теб и детето ти. И както започва оттам това нещо, така продължава и в последствие. Но ти това дете не можеш изведнъж, то още не е осъзнало къде се намира и как. Сега се е научило да ходи и да го движи това тялото му е ново за Бога и расте непрекъснато и ти да го вкараш там на 6 години, то още не знае къде е. И изведнъж то започне да запаметява. Да, паметта и мозъка имат нужда от това. Когнитивни процеси, да, те са... Но ти трябва да започнеш първо от тялото. Тялото още не е оформено. След като то се развива тепърва, то трябва да се развива паралелно с мозъка. И тялото ти трябва да разпознава емоциите ти. И ти трябва да се научиш. И първото нещо, което трябва да учат децата е какво е от това, което изпитваме. И това наистина е много важно. Това е основа. От тук нататък е много лесно всъщност да привнесеш идеята за критичното мислене, защото когато ти разбираш какво чувстваш, всяка една информация, която идва от някъде, ще бъде подлагана на тест. Това верно ли е или не е верно? Тогава, ако не си сигурен, пък се научаваш и да търсиш информацията по правилния начин. Кое е фейк и кое е истина. Научаваш се как да я търсиш и къде. Не първото, което ми попадне, просто това ми звучи много окей. Не само, ако нямаш това познание, за което ти говориш към себе си, почваш да припознаваш разни модели и да си ги наслагваш. И всъщност ние много го виждаме в нашето общество. Ти го виждаш със сигурност. Аз също хора, които са ходещи модели. Видял си нещо, харесал си, слагаш си го като модел, после другия. Понеже аз ти споделих, че правя една академия за автентично лидерство и там цялата идея да почнеш да отлепваш тези модели, за да стигнеш до нещо, което си. Но ако това се прави на много по-ранна възраст, има точно тая чувствителност, че трябва да си наясно, да си усетиш границите, къде си ти, къде са другите, как да взаимодействаш с тях. Това би могло да доведе до много по-здраво общество, колкото и така утопично да звучи и малко наивно, може би. Изобщо ме интересува дали звучи наивно или не. В крайна сметка добрите идеи винаги идват от такива утопични невъзможни неща. Добрите гениални идеи има предвид. Нещата, които наистина преместват човечеството напред. И като казвам преместват, това е идеята за ти ме пита тогава в ония разговор, аз в какво вярвам? Аз вярвам в еволюцията, в еволюирането на теб самия. От това ти да си една съвкупност от атоми и гени, единствени. И виж, тук е отговор на този въпрос. Ако ти си единствените ти твои гени, които са неповторими и никой друг няма такива, означава, че и истината, и начина, по който ти се развиваш, и пътя, по който ще го направиш, и моделът ти изобщо е такъв. Той е един единствен. Но тези гени са сложени в една общност от хора, каквито сме всички ние, и всеки един сам по себе си върши едни и същи неща, само че по различен начин спрямо гените, спрямо това, което ти е дадено като информация, като преживявания, защото ти си преживяла едно, аз съм преживяла друго. И двете се борим за едно и също нещо. Ние искаме да сме добре, като искаш ти да си добре, искаш децата да са добре, децата са добре в едно общество, което е добре. И ето така една много наивна идея всъщност е заложена в нас самите като формула и тя е вътре. И цялата истина е там. И цялата история всъщност е, че цялата истина за всичките неща, които ни се случват, включително и това в какво вярваш и защо си създаден, е в гените ни.
Да, и че всички процеси тръгват отвътре навън. Именно. Ето това завихряне, в което хем се движиш, хем си ти, хем си концентриран около себе си, хем през цялото време ти не се движиш в нищото, а в общото. Това е цялата история. И всъщност, да, ако ти не се развиваш, ако ти не въртиш спиралата ето така, в посока и нагоре, но и около себе си, просто нямаш път и нищо не разбираш, губиш си времето. Затова казвам, много се притеснявам, когато виждам, едно е да се забавляваш, друго е когато виждам хората да си губят времето в такова истерично забавление. Все едно е въпрос на живота и смърт. Все едно имаме 2000 години живот от тук насетне, за да имаме време да си оправим отношенията, за да имаме време да се извиним на някакви хора в този живот и да имаме време да се забавляваме, но и да стигнем до себе си в крайна сметка. Ние нямаме 2000 години на разположение. Да, но колкото имаме, въпрос на приоритета, нали, на някакъв баланс, наистина да не го изкарваш толкова навън, цялата тази то стремеж от показност, колко сме добре, като че ли в нас е шум и не дава все по-малко възможност да видим как наистина се чувстваме. Ама има натиск. Аз, примерно, като преди правих такъв експеримент и в Инстаграм си качвам снимка, на която съм... това изпитвам в момента. Аз съм ревала 3 дена. И ми е гадно. И снимката е точно така. Тя не е весела и щастлива снимка. Аз на тази снимка седа и гледам себе си и ми е... Също не знам къде се намирам в момента. И ми е адски тъжно и ми е много тъпо. И аз поделям тази снимка с аудиторията, която изведнъж наскача и казва: усмихни се, момиче! Ти си създадена да се усмихваш, ние ти се кефим. Вие ми се кефите, ама аз точно в този момент изпитвам ето това. Обаче в един момент, като всички ти реагират и казват: защо си, какво става, усмихни се, те не ти питат какво ти е, те казват: усмихни се, защото мен притеснява, че те виждам тебе, дет съм свикнала да те гледам така, изведнъж да те виждам тъжна. Все едно и ти си човек и ти изпадаш в някакви много тъпи ситуации. Да. Аз спадам в много тъпи ситуации, от които бе срам, притеснявам се, тъпо ми е, гадно ми е, искам да се скрия някъде. Обаче после ги преживявам. Това са ситуациите, като почнахме разговора, не само в лично отношение, ама и професионални такива. Знаеш, какви гафове имам жестоки? Какви гафове? Жестоки гафове имам. Имам жестоки гафове, в които като съм работила, защото все пак много ми знае устата и аз много приказвам и понякога импровизирам много така бързичко и се налага да говоря някакви неща. Съм казвала в жив ефир, например, в BTV бях водеща на талантите и виж сега какво нещо е егото. Имаме някакъв проблем и тока спира. Пускат агрегата и мен в слушалката ми казват 5 минути пълни. 5 минути ефирно време да пълниш е много напрягащо нещо, защото нямаш текст, нямаш нищо, нямаш. Те трябва да презаредат всичко и просто да започне цялото предаване наново, но водещата трябва да води 5 минути. И ти пълниш 5 минути и започваш. Разбира се, никой нищо не разбира, защото така, нали, това ни е работата. И аз започвам разговор, слава Богу, с журито на талантите, започвам с Любо Дилов да си говоря с това, Соня, правим една разработка на това, какво стана преди това. Те разбират, че става нещо и влизат в тона, разбира се. След което аз казвам: божечко, то на втората минута вече си отслабнал с 1 килограм, защото това е много напрежение и е жив ефир. Нали, няма какво да направиш, не мога да кажеш, оправите се. Пълниш, говориш, те ти отговарят ти с да или не на дълъг въпрос, който в очите ти се чете. Кажете нещо дълго, защото ще умра. Но отговарят, нали, слава Богу, нали, Любо ми влиза много в тона и така нататък. И в един момент те казват: готово, агрегата е! През цялото време ти си говориш, те ти дърдорят в ухото, понякога забравят и да ти изключат и ти слушаш и те какво си говорят. И после ти ми викаш шизофрения. Ти имаш поне 20 гласа в главата си. Чуваш ги всички какво си говорят, чуваш и в един момент те казват: към аутокюто ти се обръщаш и казват: имаш 1 минута за да кажеш текста и веднага към реклами, защото ни убиват. И аз, както си казвам: да, благодаря много, се обръщам към аутокюто супер плавно, показвам нещата от аутокюто и в момента, в който ги казвам, ми остават само 3 секунди, за да кажа: отиваме към реклами. Аз си помислям, ето егото как те играе и си казвам: гати, колко съм готина, как влезнах в ефирното време, направо като часовник. Ето сега казвам последното изречение и направо имам вътрешен часовник за това нещо и съм много горда със себе си, изчитам всичко, без нито една грешка, всичко е перфектно и накрая казвам: чукам ви отново след рекламите по BTV. Това е голям гаф, нали, разбираш? Имаше ли господаря на ефира? Имаше, разбира се. Аз много често съм присъствала там, но чукам ви отново след рекламите по BTV, което Дилов умря от смях и после разработихме темата още 5 минути със сигурност. Аз извиних се, нали, все пак, но така става понякога, като много си вярваш и си мислиш, че си номер 1. На гости ми беше Румен Овчаров. И той пристига в предаването. И аз виждам, че нямам... Обикновено, даже с клиентите ти, пациентите или как се казва при вас? Клиенти. Да, клиентите ти. Знаеш, че все пак, сам като го видиш човека,
горе-долу все пак някаква връзка енергийна, нещо се случва. Усещаш, нещо се случва, има някакъв обмен. Тук нямаме обмен, тук виждаме една стена и нямам никакъв достъп до този човек енергийно. Не мога даже да си кажа, сега тук усещаме ли се, близо ли сме, какво става, поглеждам го да го видя, да си кажат, готов ли сте. Никой. Няма никой. Призрака от първата човек част. Някакъв седи до мене и няма никакъв достъп до нещо вътре в него. И аз притеснявам и казвам, ние как ще направим това интервю? Този човек е много сериозен. Очевидно е дошъл да му задават въпроси, ама той има ли представа къде е дошъл? Аз съм облечена нарочно, умишлено, като пионерка, за да се върне малко във времето все пак, нали? И съм се навръл. Ужас, направо наистина. В смисъл, тези неща се правят така, обаче хората трябва да са напълно подготвени, че са дошли да бъдат поставени в тази ситуация. Той не беше подготвен напълно. Човека не е виновен, но попада на мен. Да. Аз си правя пък това, което аз съм добра в него, да провокирам хората. И горе-долу само ще подхвана, нали, за какво ставаше въпрос в този разговор. Аз много се притесних, че нямам контакт с него и казвам, тук трябва да влезем малко по-наостро, за да нещо да разбутаме и да стане, нещо да излезе, защото нямаме обмен. Не се случва. Нищо не усещам. Не знам какво правим с този човек. И започва предаването, аз казвам, здравейте, вие чухте ли темата преди малко? Разбира се, че ще направя такава връзка. Смисъл, аз имам 2 части в това предаване. Ние си говорихме за живота след смъртта. Вие вярвате ли в живота след смъртта? Което е резонен въпрос, ако си имал такъв първи слот. До тук звучи. До тук. Горе-долу е добре. Само, че той реагира остро. Така казва. Реагира ми остро и дори не ми влиза в тона. Примерно би могъл да каже нещо смешно, или не помня, че реагира остро и ме погледна странно. И започна да говори някакви негови неща, които са си за неговите си теми в момента, които нямат нищо общо с мен, имат общо с политиката. Да. И аз викам, чакай сега за живота след смъртта, пък къде отидохме? Аз ядосах малко и казах, чакайте да ви върна сега към въпроса, пак да ви го задам. Перифразирам, защото не помня точно какво беше, и никъде не можем да го намерим това интервю, между другото. Това ти ли си го достигнала? И не знам как стана. Но му казвам, дайте да се върнем сега към въпроса, защото аз искам да ми отговорите. Ми е много важна тази тема и на хората им е важна. Ако не ми отговаряте по този начин, бих искал да ми отговорите по другия начин, но пак ще ви задам същия въпрос. Ето, моето поколение, хората като мен, смятат, че вашата партия има нужда от реинкарнация. Вие какво смятате по този въпрос? Това е много брутален въпрос. Но той пък бърка точно там, където по принцип, ако ти трябва да правиш, примерно, профил на това какво търсят младите и какво търсят старите им такива, как се казва, самишленици. И самишленици, подкрепящи идеята на устоите на партията и каквото и да било. Аз смятам наистина, че всяка една, нали, уважаваща себе си партия, независимо от къде точно пристига и колко дълго е била там, трябва да обръща внимание на младите. Всъщност, моят въпрос, ако той го беше трансформирал и не се беше притеснил толкова от него, той можеше да ми отговори много готино и всъщност да обхванем и младата аудитория, както щяхме да я хванем, ако беше отговорил, защото, разбираш ли сега? Великолепен въпрос, който на всичко въпрос прави връзка и с първата част, и с първата, и с втората гениално част, изобщо ние сме Мария. по среда. Нали? Искам да ме поздравиш за този въпрос, но аз бях уволнена след това. И за това те поздравявам. Но ето, това е един провал, за който аз се шегувам и говоря така, обаче тогава усещането не беше такова и затова връщам към темата. Аз се притесних, че задавам този въпрос. Притесних се... Не се притесних. Ме беше много хубаво, че го задавам, но се притесних, че не получавам адекватна реакция. Видях, че човека не харесва това, какво се случва тук. То после имаше още по-ужасни неща. Много, много зле приключи това интервю. Аз исках да му се извина на края на човека. Той каза, сега жена ми пак ще ми се кара, че съм участвал в нещо подобно. Аз викам, сега и на жена му трябва да се извинявам. Ужас, нали? Искам да кажа следното. Нито продуцентите бяха виновни, защото и те знаят, че с какво си имат работа, че аз понякога не си знам устата. Аз това им казах. Аз ако говоря с политици, няма да спестявам нищо. Разберете, това е много опасно, защото аз задавам такива въпроси. Каквото ми хрумне в момента, аз го задавам. И това е опасно и не знам до каква степен е хубаво. За наживо. Въпреки, че то точно такова трябва да бъде. По принцип. Ако има подходяща аудитория и събеседник. Да. И какво така, стана? и обаче в същото време пък никой не е виновен, защото ние опипом сме стигнали до този формат и никой не е готов за него. Нито те да ме защитат и да кажат, това е формата, такъв е. Нито аз да кажа, да продължа и да кажа, искам продължение сега на това нещо, как така. И нито пък той, който е дошъл и съответно водещата е луда и му задава странни въпроси. Нали? В смисъл, човека не е длъжен да ги слуша тия неща, но пък е дошъл в ефир. Но пък аз какво правя там?
Добре, и как няма значение. Нещата се развиха така, че слота беше в 5 часа и ми беше обяснено на другия ден, че много нисък рейтинг и просто трябва да бъда освободена и аз трябва да напусна и така напуснах аз. Беше понеделник. Предаването беше в неделя. Аз в понеделник казах на монтажиста, я не дай да монтираш. Той, защо бе, да си правиме тук видеото с другата седмица? Викам, бе, добре, не дай. Имах усещането, че така ще стане. И когато това стана обаче, беше най-важният опит, който аз научих и разбрах. Какво разбра? Да, че дори там, дори в това да си провокативен и в това да си много, много близо до това да отпаднеш от двете страни на ръба, трябва да си внимателен и трябва да носиш отговорността за това, че да, може да ти се случи такова нещо. И ти до каква степен обаче си готов да го изнесеш и до каква степен ще си подготвен за такова нещо, защото това, ако го направиш опипом и случайно, само защото ти се отдава, не е достатъчно. А насреща си нямаш кой да е. И уважение към човека също трябва да имаш, обаче и това да се подготвиш правилно. И понякога затова казвам, когато усетиш и кажеш не първоначално, не трябва да бъдеш убеждаван, че това е да. Защото те ми казаха, не, ти можеш да говориш с политици. Аз им казах, наистина има тази опасност да се случи това, което се случи. Не, защото съм го искала, аз не съм го търсила на всяка цена. Но просто и след това, въпреки че не ми беше посочено това, като, нали, държа да съм коректна като причина, но нали, това е последното ми все пак интервю. Не правя връзки, само казвам, нали, факти. Да, но след това усещането беше много неприятно. Как се прибираш ти, когато продуцентите ти казват, съжалявам, ама трябва, а ти чакаш половин час преди това отвънка, защото те не ще си говорят вътре, ти знаеш, че ще бъдеш уволнен, защото го усещаш. Накрая те ти казват, съжалявам, трябва да спреме, защото просто няма рейтинг и трябва да го махнем това нещо. Ти си тръгваш, първо, унижението е гадно и е неприятно, прибираш се с колата си, ревеш там в... Защо ги разказвам ти неща? Защото преди да станеш добър и в това, което си наистина добър, ти минаваш през тези работи. Да, ревеш после в някакъв завой там, защото ти е много гадно. Не ти е станало приятно как точно са подходили те. После искаш да се скриеш, защото това е срамно, ти после не можеш да си представиш какво си направил за Бога. Аз си казвам, какво питах този човек в жив ефир, как може такова нещо да... Абе, как ми хрумна такова нещо да го задам, без да съм готова за последствията, съответно. И срам те, притесняваш се, чувстваш се като някакво нищожество, като някой, дето не си е преценил възможностите, като някой, дето се изхвърлил, като някой, дето някой го е подхвърлил на някъде и е казал, можеш, ама после никой не го е хванал. Предоверил си се на ситуацията, на системата, на всичко си се предоверил и си паднал така разплёкан. И след това месеци наред си без работа също така. И това го има. Ти си без работа, чудиш се какво ще правиш, искаш да спреш за винаги да се занимаваш с това, защото това е последното, което ти се е случило, ти е неприятно. Казваш, никога повече няма. Дали ще мога сега да го правя пак, ако тръгна да го правя пак, мога ли? Защото това е много голяма травма и е много притеснително. След това... И как излизаш в крайна сметка от цялото това нещо, което описваш? И накрая просто доста време мина. Между другото, аз тогава още не съм ползвала все пак услугите на терапевт, такива неща. Не, била съм по-малка. Но спомням си, че мина доста време и аз си дадох това време, в което да ме е срам, да се... сама на себе си да се сърдя за това, което съм направила. После изведнъж обаче тия неща отихнаха, отидох на море, си спомням, че гледах морето много дълго време. Това ми е нещо, което ме спасява да отидеш на такова място в природата. И после изведнъж си казах, чакай бе, сигурно има и провали, просто сигурно понякога става и така. Чакай да видя сега, да си спомня някакви такива. Почнах да проверявам назад във времето хора, на които се възхищавам, които са готини журналисти, примерно, дали имат такива неща. И познай какво. Имат. Учуди ме. Да, имат. И после си казаха добре в смисъл гафа, обаче то гаф ти е много ценен, защото ти така разбираш всъщност къде ти е границата и къде трябва да внимаваш. И познай след това дали съм имала такова преминаване на тази граница. Само като надуша, че стигаме натам, само като усетя така, това разви всъщност другата ми способност да има много силна сензитивност към за това нещата на къде отиват и да мога да ги предотвратявам преждевременно, за да не става грозно. То няма нужда да става грозно. Може да е крайно, може да е притеснително, може да е скандално, но не трябва да става грозно и не трябва да е за сметка на някой друг. А в този период, ако пак те върна там, какъв беше диалогът ти с теб самата? Лошо беше. Лошо. Не се харесвах. Сърдех се на себе си. Лоши думички използвах за себе си. Наказах се. Много се наказах. Да. И после обаче ми писна и това и си казаха, в смисъл, айде да го приемеме това, окей.
Никога не съм знаела тогава, че това после ще го разказвам като някаква смешка на мой гръб, разбира се, не на чуждия гръб, но това е смешка на мой гръб, защото след като беше провал, даже не е смешка, аз се смея на себе си, колко е било нелепо и колко е било странно. Да, смея се на себе си, защото бях нелепа в тази ситуация, нали, защото аз подскачах около него като сърна, която молех го да ми направи възстановка на това как ходи на лов. И това вече беше нелепо и смешно, беше абсурдно, обаче аз казваш, че го няма това, не можем да го намерим, наистина. Значи всичко давам да видя как съм подскачала около господин Овчаров, защото те ми казаха в слушалката, не да говори за политика, веднага говори за нещо друго, той е ловец и аз викам, малко страхотно, супер, нека да направим възстановка, толкова готино, няма да говорим за политика, нека да поговорим за вашето друго хоби, вие сте ловец, аз съм вегетарианка в този момент, още по-лоша комбинация. Ужас. Да. И аз, понеже съм ядосана, че това ловец, аз не харесвам хората, като ловуват животните. И сега пък какво да кажа пред всички? Как може такова нещо? Казвам не. Викам, да видим, да направим на възстановка. Викам, какво ловувате? Вие какво отстрелвате? Той казва, каквото е разрешено. А той вече е отчаян, че е там. Каквото е разрешено, нали, по закони там, по не знам си какво. И аз казвам, сърни отстрелвате ли? Той казва, ако е разрешено, вече иска да ме убие, според мен, да ме наръга с молив. Било то сърна или не, каквото и да си. И аз казвам, искам да направим възстановка, аз ще тичам като една млада сърна около вас. Тук в студиото вие ще казвате и ще ми показвате как. Ужас. Ето това е много срамно нещо, но и много смешно. Ти кога си виждала такова нещо? Не съм никога. Нали? Да, аз съм била млада сърна, която е искала той да я отстреля, за да видим как работи Румен Овчаров, да ме отстреля с една Аз съм много визуален тип и си не представих. А това още ли си в пионерската униформа? Аз съм с нея през цялото време. С нея, с една връзка така и съм сърна. Аз съм сърна пионер. Ужас. Малко, според мен съм изпреварила във времето си, затова бързо си тръгнах. Аз съм сърна. Това е заглавието на този подкаст. Добре, сърна пионер. Да. Но да, и така подскачах, всички бяха замлъкнали, оператори, всичко беше замлъкнало, никой не знаеше какво се случва в момента. Аз подскачах напред. Аз операторите никога не съм ги виждала да са спрели и просто да гледат така и да не мога да повярват какво се случва. Но аз подскачах с ясното съзнание, аз когато вече подскачах си казах, Мария, това е последното ти и ти го знаеш, дай поне и си го казах. Дай поне да си го направим както си трябва, е така истинско удоволствие да изпиташ. И ясно е, че положението е пълен провал тук, но дай поне така до тупка да си го направим. После му казах, това е много странно интервю, нали? Той каза, да, казах си го в ефир. То приключи бързичко, по-бързо, отколкото беше предвидено. Сърната се изморила. После си спомням, между другото, че всички наистина бяха спрели. Аз отидох в гримьорната. Чувството беше много странно. Аз отвътре изпитвах страшно удоволствие от това, което се е случило, защото то е много крайно. Аз обичам крайности. То е много крайно и е много странно и никой не е правил такова нещо със сигурност. Но от друга страна знаех, че това е фатално. И това, което видях, беше преди мен имаше в този дълъг слот Люба Колезич, имаше предаване 1 час. И отворих вратата на гримьорната и видях... Това не съм го разказвала толкова подробно, никога да знаеш. И видях Люба Колезич, която беше полусмъкнала полата си от преди това още, нали? Се обличала жената да се преоблече, защото имала час преди мене. Тя изгледала цялото интервю, може би в някаква такава поза. И не можеше да повярва какво. Просто я заварих в тази поза. Смисъл не беше на никъде, нито надолу, нито нагоре. И беше много задачено от това, което се случва. И аз като влезнах вече, виждах, че тя просто прави така. И дойде, стисна ми ръката и каза: ти нали знаеш какво означава сега това? И аз казах да. И така. Добре. Това е доста интересна история. Много интересна история, защото в основата стои истинския провал, истинско неудобство, истински срам, истински въпроси към себе си. Ти луда ли си, ненормална ли си? Това е диалога, който тече в теб в този момент. Да. Как можа да го направиш това нещо? Това то човек, смисъл, ти разбираш и кой е то човек тук до тебе, как така. От друга страна обаче, какво трябва да бъде журналистиката, ако не е това? Особено в слот, който е обявен, че е такъв. Защо да не можеш да зададеш много ясен въпрос? Ти защо да не можеш да зададеш въпрос на един политик, вярваш ли в живота след смъртта, като му намекнеш и му напомниш, че всъщност всяко едно действие на него като политик има и начало и край, но ти носиш отговорност за това. И ако ще вярваш в нещо като отговорност и като това какво носиш след себе си и как отговаряш за действията си, въпросът може метафорично да бъде разгледан и по този начин. Но този диалог вече бил в последствие.
който той беше вътрешен и не беше много приятен за мен. Не за това, че... Но беше изграждащо и много важно това нещо. Затова го разказвам. То е срамно нещо, от което се притеснявах, от което изпитах крайно неудобство, от което всички изпитаха неудобство. Обаче пък то беше едно нещо, което друг път не си виждал и което те кара точно излизането от тази матрица, в което виждаш нещо, което не си виждал. И сега как го определяш това? Затова ти казах, че е много трудно да определиш какво съм правила през цялото това време, защото то е трудно определимо. А този образ, който имаш в публичното пространство, доколко е изграден съзнателно? На краен човек, на човек, който провокира, на който говори? Той не мога да отговоря точно на този въпрос, защото аз винаги съм се придържала в това, което правя към моята истинност, към това, какво усещам. Разбира се, че това не съм... Аз ти казах отдеве, че имаме проблем. От една страна съм интроверт вкъщи и защото не ме интересува нищо. От друга страна съм екстроверт, когато отивам навън и работя. Това са две различни същности, които много хубаво си общуват вътре в мен и си вършат работа. Много приятно при това. Не обичам, когато хората ти казват: качваш, сега ще ме разбереш какво ти казвам, качваш този пост в еди кое си време, защото тогава има трафик или не знам какво там има. Или тук сега ще изглеждаш така, или трендовете са такива, или се обличи по този начин, или бъди с дълга коса за Бога, служи едни гърди най-накрая да приличаш на жена, или всякакви такива неща, които направо съм дошла до тук и аз не ги харесвам и не ми е приятно, Така че образът, който имам, е този, който съм аз, само че екстровертната ми същност, която обаче има много силен усет към това какво и докъде, не случайно казах и заради предния пример с това къде е провала, докъде можеш да пуснеш и докъде можеш да се парзаляш по ръба. Защото успешният образ всъщност е това да можеш да регулираш до каква степен да казваш на хората всичко от себе си, до каква степен да не казваш всъщност всичко от себе си. И хем да казваш, те да усещат, че си на 100% истинен, хем в същото време да не им даваш абсолютно всичко, защото няма нужда. Личният ти живот, например. Защото много хора казват, образът ти, общественият ти, този твоя образ, с който си популярен, трябва да бъде манипулиран. Ние трябва да казвам, ти имаш пиар, аз нямам пиар. Ти трябва да имаш пиар, който да ти пуска такава и такава информация. Да казваме, еди, какво си, аз не обичам това нещо. Ето, това е нагласено, аз не го харесвам. Когато е нагласено, аз го усещам и не му вярвам. Винаги усещаш, когато някой е истински и когато ти говори нещо и кога го говори на 100% от неговата същност или не. Моя образ, ако може да бъде обяснен по този начин, е това. Но никога не е нещо, което аз си казвам, сега ще направя еди какво си, защото това ще ми донесе онова. Не, никога. И всъщност се оказва, че винаги, когато съм правила такива интуитивни действия, като например казват ми, искам да участваш в едно шоу, ама това шоу ще се води от един певец български, ама то певец е фолк певец и това е Азис. И сега аз в началото си казах абсурд в началото. Аз не слушам такава музика, Азис не го познавах. Викам, как така? Абсурд. Как така ще се съчетая с тая култура и с тия неща? И всички ми казаха, моля ти се, какво ще правиш там? Абсурд. Обаче аз влезнах в това предаване и обърнах нещата в моя полза, защото там ми казаха, трябва да бъдеш зад камера, да бъдеш креатив и аз казах много нагло на главния редактор, моята сила е да съм пред камера, а не зад камера, ти направя едно видео, ако ти хареса, ще го правим, ако не ти хареса, си тръгвам. Абсолютен блъф, аз тогава съм с дете току-що родено, за което се грижа, не тогава, не, все още сме заедно, но се грижа за него, но ми е казано, трябва да работиш, не става така, забрави ги тия работи тук, където. И аз се съобразявам и казвам, извивам му ръцете жестоко на Радо, но той не ми се сърди, защото после разбра, че това е било в плюс за всички нас. И му казвам, дай ти направя едно видео, ако ти хареса, ако не, наистина не мога, няма да го направя. И ние правим едно видео, аз излизам да си правя едно видео, едни такива абсурдни неща. Това вече е TV2 ток-шоу на токчета. Монтираме го с режисьора, той го пуска тогава в VBOX 7 и за половин час той има не знам си колко гледания. Тогава, сега, не знам какво ще стане. И той идва обаче, той има много бърз рефлекс такъв и казва, предлагам ти рубрика 5 минутка, един път седмично. Аз казвам, взимам я. И така започна всъщност. Така започна, да. Но да, всъщност всичките тези избори, които съм ги взимала интуитивно и които съм казвала, добре, аз усещам, че това е готино за мен, защо го усещам? Просто го усещам. Нямам обяснение. Всичко е против. Цялата ми култура, възпитание, нещата, които аз не слушам такава музика, без да ги отричам тия неща. Сега вече мога на всичко да се забавлявам, но тогава бях малко по-така претенциозна и казвам, аз не слушам тази музика, как така, какво ще правя там? Но обаче какво познай? Намираш си твоята аудитория, правиш си твоето нещо, това има жесток успех и е супер готино. И оттам
всичките неща, които ми се случват в последствие, са взети като решение по този начин. Така, дали ще го усета или няма да го усета. Ако не го усещам, не го правя. Ако го усещам, колкото и да е абсурдно, го правя. И то работи добре за мен. И всъщност всичко, което в последствие се случва, е една такава мрежа от взаимовръзки, които са едни странни решения, взети в момент, в който си мислиш, че са странни решенията, но те не са, защото ги усещаш. И така. И всичко това е пак свързано с усещането или, както се казва, да си in the flow, да си в потока, да си наясно къде ти е. През цялото време да си буден към себе си и да внимаваш кой си ти, къде си ти, какво става в момента и как се чувстваш. Иначе не работи. Супер. Ще трябва да го приключим някога този подкаст. Затваряйте, ще ме теме. Не. Гасете лампите. Една песен, един блуз тук от тези финалните. Кажи ми за напред какво ти се иска да имаш в живота си още? В професионално отношение или в лично? Няма никакво значение. Ами да. Той живота е един, аз много вярвам в интегритета. Да. Ами не знам, много виж как ме схвана, съм неподготвена. Много ми се ще да преодолея последното нещо, което доста ме тревожи. Това е да си повярвам, затова приех да участваме в нашата обща работа, която ще вършим. И да взема да най-накрая да си призная, че не е случайно 20 години да имаш кариера и тя да е все пак успешна. Успешна, да, бих могла да кажа. Хората да те харесват, като те видят и да ти се усмихват. И дори е така, само като те видят да се усмихнат, защото им става готино, че те виждат тебе. Това е много голямо богатство. Означава, че си взел правилните решения. Означава, че дори когато си бил в лоша ситуация, не си правил компромиси, не си казал, да, тук сега ще се продам, ама пари са, какво да правим. Никога не съм го правила. Всичко съм си изкарвала с труд и с това да ми е окей от нещата, на които казвам да. Но много ми се иска това да прерасне и много ми се иска всички неща, от които много се притеснявам, а именно да ги направя още по-големи и всъщност да заработи това нещо в една друга посока, която е още по-голяма и много по-мощна и много по-заявяваща мене, като да, аз това ще го правя. Да взема да го преодолея и да го направя и тъй като се притеснявам, най-вероятно ще стане. Нещата са в посока образование, наука и култура. Много ми се иска да направя моята собствена телевизия, която ще се казва шегувам се, разбира се, Мими ТВ, така се шегувах с един приятел, този че стана, но моята собствена телевизия Мими ТВ, да, изключително сатирично погледнато към мен, защото какво Мими съм аз? Така ме наричат хора, които си позволяват да ме наричат така, без да ме познават, нали, достатъчно дълбоко и мен това ми е много смешно винаги и съм казвала, ма какво Мими съм ви аз, вижте ме. Оттам дойде тази идея, тя няма да се казва така, разбира се, но цялата ми представа за телевизията, която аз обожавам телевизия, обожавам кратката форма, обожавам всичко свързано с визията, когато тя не е теле. Нали? Но всичко свързано с това да събера всичките ми крайни образи и като съм минавала през това да правя неща по улиците, през това да съм на жив ефир, на сцена, защото той е друга енергия, през това да водя пред много хора, през това да все пак да съм някакъв ролеви модел за много момичета и момчета и те да знаят обаче, че то не е просто така, минава през всичките провали и тъпоти, които могат да ти се случат, да го събера в едно нещо и да го направя в една моя си лична собствена платформа, която много скоро ще заработи. Така че визията ми е свързана, както виждаш, и с това какво бих правила, как би изглеждало това нещо, което няма да се казва Мими ТВ. Това е смешно. Не Мими ТВ, не Мими ТВ, да. И всичко ще започне също, може би, от един подкаст, в който, повярвай ми, най-голямата ми мечта е, той няма да е подкаст, ще се казва надкаст, защото ще сме над нещата и познай какви хора искам да каня в него. Ще ти ги намирам. Да. И ама за политици говоря. Добре. Това, което тогава ме провали, просто в един момент ще трябва да бъде сложено на масата. Аз мислих, че за нормалните. Не. Това си го работиме допълнително в телевизията, която ще съществува, нали, моята, така наречена телевизия. То не е телевизия, просто платформа. Но много си мечтая за това, което тогава ме провали, ми остави една рана, така, за нещо незавършено, недовършено. Истински, не е просто да си говорим и това да е интервю сериозно, нямам такива, нали, намерения, нямам такова самочувствие, че да правя сериозни политически разговори, но познай какво става от несериозните такива. Политическата сатира ти някак си. Много ми харесва. А има ли област в живота, в която се чувстваш неосъществена? Доста съм. Изобщо нямам претенции, че от всичко разбирам и всичко мога. Доста съм. На много места не съм в час, и нямам и претенциите да съм. Обаче, когато искам, се интересувам и не се притеснявам да се научавам на разни неща късно, както в момента съм си възобновила, например, това сама съм студентка
И сега съм решила, че ще си завършвам едно от образованията там, дето правото така. Или психологията? Психологията, правото малко ще ми трябва повече време, като стана на 70. Добре, аз тогава голф съм решила, но ти пък право. Нали? Да, това са дългосрочни планове. А може планове. Право и голф някакси. Ти, щом си била пионер сърна, какво му да си психолог? Не е ли много хубав извор, до който стигнахме? Да. Добре, т.е. това са ти мечтите, така да го кажа. Не, аз никога не смея да говоря за мечтите. Аз затова виждаш, че тук специално не знам какво да кажа, защото следвам някаква логика, някаква пътека, обаче в същото време ми е много важно какво идва от неустановени източници, от нищото ушки. И аз тогава следвам тези знаци. Да си ги поставям предварително, да съм амбициозна и да кажа, сега ще направя това и това не ми харесва. Аз обичам да съм много вътре в себе си и да вървя в тая посока, но някакви неща да идват от другаде. Да. Харесвам тази провокация. Харесвам някой да ми каже, айде да направим еди какво си, да ме фане страх и да кажем. Добре. Не, търсихте по-скоро доколко ти си иска в отношение на това да имаш семейство, като нормалните семейства, партньор. Това чувстваш ли го като неосъщественост? Не. Окей, това идва по същия начин, както и с професията. То не идва, защото просто чувстваш липса. Имаш план. Какво казваш? Липсва ми някой. Който е някой? Някой, който иде просто тук да има един човек, който да ми седи да каже да съм окей, всички да кажат, браво ми, не може, не става така, това не става така. Това става с личност, с нещо, което точно в определен момент от живота ти пристига, за да те научи на нещо. И вече, понеже минах през много уроци, ако може, ако ще идва нещо следващо, нали, поне това да кажа, нека да не е урок вече, така, ако може да е просто наслада, така и удовлетворение и някак си да вървим в една посока и да сме в един и същи филм, ако може, нали, защото уроци, нали. Пожелавам ти. Мерси. Завършваме. Нещо да ни напишеш. Къде? Ето тук. Този тефтер е ти този за мен, подаряваш ли ми го? А този е за теб. И ти да ми напишеш нещо. Добре. Аз тук ще си пиша двете ще си пишем. А тук други хора са писали? Но всеки пише, да. Ама кой е написал това нещо? Чак са. Ако не ти, кой друг? Това го писа Моузес на Локъл. Може да гледаш подкаста с него. Той е много интересен. Това е много хубав подкаст и беше тук това. С момичето, което не чува, да. Много. А това кой е? Това е Катя, да. Тези още не... Никола, познаваш ли? Това е българската ни надежда за Формула 1. О, супер! Той е на 17. Много е сладък, да. Айде, успех на пожелавам. Да, сега ще му всичко е наред, това Митко, по-добре. Да. И сърчице. Я не го прочети. Важното е да си добре осветен отвътре.